Благодариме ти, Господи Исусе Христе, че ни събрави тая вечер на вечерна молитва, да прочетем от Твоето вечно Слово, да се насърчим, да се утешим и те молиме да ни помилваш, да ни простиш, защото сме човеци грешни, грешиме в мисли, грешиме в думи, в поведение и опази ни да не бъдем за съблазън на другите, но да бъдем за насърчени, за утешени, за изцерени, за благословени и за спасение на човеците, с които се срещаме и общуваме чрез действието и силата на Божия Дух. Затова молиме за това действие и на това наше събрание. Молиме ти, Душе Свети, да ни изпълваш с присъствието си, да ни посещаваш, да ни утешаваш, да ни насърчаваш. Ние те молиме за тези хора, които са поискали да се молиме за тях. И ще се молиме и вярваме, че като идваме в името на Господ Исус Христос, при Теб, Отче Свети и Праведни, Творец и Господар на Вселената, Ти си много милостив, много жалостив, толкова много си обикнал нас, грешните човеци, че си дал Твоя единороден и възлюблен Син да пострада заради нас, да умре заради нас, за да може ние да живееме и през вечността да гледаме Неговата слава. Благодарим и Ти, Царю на царете и Господи на господарите, Исусе Христе, Сине Божи, че си дошъл и си ни показал пример на смирение и послушание на Твоя небесен Отец. Помогни ние да следваме Твоя пример. Благослови нашето събрание. Душе Свети, молиме Те, Душе на истината, животворящи Душе, изпълвай ни със живот. Молиме Те, ръководи това събрание. Молиме Те, помагай ни със страх и трепет да стоим пред нашия Небесен Отец и пред нашия Господ и Спасител. И като призоваваме името на Святата Троица, Отец, Син и Святия Дух, да устоим до край във вярата и да наследим това, което Светият Апостол Павел е заявил чрез действието на Святия Дух. Око не е видяло, ухо не е чуло, на ум на човека не е дохождало това, което Бог е приготвил за ония, които го обичат. Господи, Ти знаеш, че Те обичаме. Ние ще повториме като апостол Петър. Господи, Ти всичко знаеш. Ти знаеш, че Те обичаме. Но Ти искаш от нас да обичаме и нашите врагове, и нашите противници, и нашите брати и сестри, защото си казал, Исус е Христе, Сине Божий. По любовта ще ви познаят, че сте Мои ученици. Искаме, Исусе, да бъдем Твои ученици, защото виждаме, че идват учители от изток, учители от запад и носят други учения, а ние искаме да бъдем Твои, Господи Исусе, Твои ученици. Слава да бъде на името Ти. Благослови ни с нас и в нас остани. Слава да бъде на името Ти. Свята Тройце, един Бог в три лица. Поклон на името Ти. Амин. Не да спавай, волята си, ме учи. Yeah.
Yeah.
песен и вечно ще стоя. Аз тук се усъмних, каза Господи, как вечно? Денонощно ли ще пее? Може ли да се пее денонощно? И се оказа, че може. И стана така, че в мене, вътре, тук ми запяваше най-различни песни и се събуждах и продължавах да пея. Събуждам се нощно време и тук ми пея тия песни и аз почвам да ги търликам. Може, защото духа не се изморява. И когато бъдем ние освободени от това плетно тяло, няма да се изморява. Ще можем вечно да пеем, ще можем вечно. Нали? Да славиме Бога. Добре, кажете друга песен. 5-6-3. А? 5-6-3. Щом пътя пред тебе се вие мъгла, запей нагоре тръгни. Исуса му остави най-светла света и каза след мене върви. Запей тръгни с алилуя, амин. Запей алилуя, амин. Не гледай надолу на тая земя и вярвай, ще стигнеш върха. Дори лъвове да те следват така, напред ти върви, не се бой, защото със силна могъща ръка пред тебе застанал е той. Запей и тръгни с алилуя, амин. Запей алилуя, амин. Не гледай надолу на тая земя и вярвай, ще стигнеш върха. Тогас, как Бог беше с тях всеки час. Запей и тръгни с алилуя, амин. Запей, алилуя, амин. Не гледай надолу на тая земя и вярвай, ще стигнеш върха. И данаю врага затворя за мен, вдигна нагоре ръце, защото в рова не беше сами, до него бе Божия син. Запей и тръгни с алилуя, амин. Запей, алилуя, амин. Не гледай надолу на тая земя и вярвай, ще стигнеш върха. И в огъня трима признаха така, че пламъка мигом се спря, защото лицаря видя там самин, че с тях беше Божия син. Запей и тръгни с алилуя, амин. Запей, алилуя, амин. Не гледай надолу на тая земя и вярвай, ще стигнеш върха. Следващото може. Аз съм доволен, че тук няма грижа, не се снабявам на злато. Там на небето за мен се приводя, домов и стари, изгоди стрели. Дом имам горе, далеч за звездите, там ни една.
Иисусе, Твоя
в небето,
И от време на време по един човек, от двама човеци, един по един отлитва нагоре към стъкленото море. И на мене Господ ми позволи, и аз отида до стъкленото море, а после да се върна обратно и да чуя гласа му: дишай! Като поех въздух и събудих, целият бех изтинал. Значи съм бил изтинал и съм бил умрял. И това е реалността. Хиляди хора загиват. И някои казват, че от християните, някои има някои откровение. Откровение на 6000 християни, само около 300 успяват да се спасат. Бойка малко тук ли? Има една сестра Васка, която иска търси. Някоя сестра, която няма квартира, да живее в нея, без да плаща нищо. Никакъв найем, но просто да й бъде дружина и естествено да й пазарува. Тя е на крака, няма проблеми, няма да я гледа, но може да има такъв човек, който някоя сестра, която да няма къде да живее. Ето, начин Бог открива такива случаи. Обадете ми се, ако има такъв човек. А ти, като скиде на стъкленото море, в някакво тяло ли беше или дух? Ами аз там научих. Аз там, когато отидах на стъкленото море, тогава разбрах, че съм умрял. Тогава си мислих, че пътча, че съм космонавт или нещо. Или че съм дух. Че това е нещо, ти не разбираш какво. А ти виждаш с погледа. Всичко виждам. Да, с погледа. С погледа. Искам това да запомня. Духа, нашият дух има абсолютно всички качества на тялото. Божият дух може да вижда, Божият дух може да чува, Божият дух може да ти говори. Той, духа, вижда и може всичко, което прави човек. Може да говори. Но също и дяволският дух може. Дяволският дух може да вижда, да говори. И затова лукавия имитира абсолютно всички дарби. Миналата седмица ли кога беше, имах видение, един свещеник в богослужебни деяния, чете една книга и казва: земни човеци, заглавието на тая книга е: земни човеци, надарени с небесни дарби. Ние сме земни човеци. Но когато сме надарени с небесни дарби, нашия дух започва, нали, да има качествата на ангел. Защото Исус казва, че ние няма да се женим и да се развеждаме в небето, или да се омъжват, казва, а ще бъдат по-удобни. Не сме ангел, но ще бъдем по-удобни. Като ангела може да се материализира, да се вика като човек. Ангела може да говори, да ти говори, чуеш гласа му. Спри, отивай там и се чуеш, нема никой, той ти говори. Обаче от друга страна трябва да знаем всички, че дявола също има тия дарби и може да употреби антихристи, лъжеучители, лъже, нали, проповедници, такива, които също да бъдат употребени. Чуват гласове, виждат видения и тия видения, гласове и тия неща да не са от Бога. Разбирате, такива лъжепророци имало, ще продължава да има. Имало е лъжеучители, ще продължава да има лъжеучители. По какво да ги познаваме? Пише там в Библията. Няма ли това слово в тях? Евангелието в тях няма истина. Евангелието е ехалона, с който трябва всичко да сравняваме. Всичко. И затова трябва да сме пълни, така казва апостол Павел, така казва Господ Исус Христос, че трябва да бъдем пълни и трезвени, защото ще дойдат много съблазни, ще дойдат много хитрици, които ще се опитат да ни излъжат. И ние ги виждаме и затова ви казвам, запомнете думите на Димитър Куличев, който каза в Съвър. От Запад идват
лъже учение. От изток идват лъже религии. Бъдете будни. От запад идват лъже учение. Хора, които идват с големи претенции, големи чудеса правят, обаче изкривяват писане. Ето последната лъжа, която я чуваме от Англия, от Швеция, от Америка. Човек, който е болен или е беден, той е прокълнат. Така ли е в Словото Божие? Блаженни бедни, блаженни сиромаси. Защото те ще се обогатят, те ще се развиват. Защото това е учението, нали? А какво казва апостол Павел до Тимотей? Корен на всички злини е Сребролюбие. Корен на всички злини. Затова ти учители и читайте за лъжи учители. Защото апостол Павел говори, той Пафродит, че беше много болен, за Тимотей, че е болен, трябва да пие по-малко вино, не само вода. Така че, ако вие сте болни, не им вярвайте на тия учители, че вие сте прокълнати. Не е верно. Исус Христос хиляди по хиляди болни изцеляваше. Те прокълнати ли бе? Тия болни идваха при Него с хиляди и Той ги изцеляваше. И понеже тия наши такива учители сега казват, е ви болен си, защото си прокълнат. Нема такова нещо. Болен си, защото не си се опазил здравето. Тук в Библията пише, синко, бъди внимателен, вземи мерки и пази здравето си преди да се разболееш. И като не взимаме мерки, и като не се пазиме, и сега кой е виновен? Господ ли ни е виновен, че не взимаме мерки и се разболяваме? Нали? Некои, примерно, започва да пушат, започва да пият. Вземи мерки, ще се разболееш. И ти му казвам, човече, съсипе здравето. Мой първи брат учение, по-големи от мен, бате, спри с алкохола и с цигарите. Папкаш цигара след цигар. И да умръш ще пия. Инфаркт, спрей цигари, спрей и алкохол. Викам, нали, и да умираш, нема да ще пиеш и пуш. Страх ме да не се парализира. Другият също му казва, абе не мога, бе, не искаш, не че не може. Ние сме свидетели от Кюстендил. Искаш ли да откажеш сега? Искам. Искаш ли да не пиеш? Искам. Искам. И Господ ги освободи. Отиваш при Бога и казва, Господи, и да умирам, не мога да се откажа от цигарите. Еми, щом не можеш? Щом не можеш, вместо да кажеш искам, казваш не мога. Какво да прави той? Той не може на сила да се освободи. Трябва да поискаш. Моля ти се, Господи, освободи ме от цигарите, освободи ме от наркотиците. Освободи ме, има хора такива, ги хвалят, работохолици, които се скъсват от работа. Писанието казва, 6 дена работи, 7 почиви. Не казвам, че в събота трябва да почиваш. Може и понеделник, може и вторник, но един ден, науката доказва сега, нали, ние не се оплаваме на науката на вярата, но те казват, за 7 денонощия се променят клетките в организма. И човека трябва да си избере да почива поне един ден в седмица. И аз съм почивал в Египет в петък, в Израел в събота, в България в неделя или събота. Няма значение. И като говоря така, се обавам. Абе, ти петък проповядам да се почива, така ли? Не проповядам, аз казвам, че трябва да се почива. И не е случайно, че хората се измисли да има и годишна отпуска. Да отиде един човек малко да се отстрани от дразнители, от претоварване, да отпочине. Къде ще отпочине? Къде отпочиваме българите? На вилата, на село и почваме да копаме, да свети се завива и се проморяваме. И вика, бех на почивка. Бех, вика, на почивка. Господ го каза, почивайте, избирайте време, имайте време за почивка, имайте време. Нема да се свърши работа. Нема да се свърши. Нема. С
Събота нема, неделя нема, понеделя, всичко на работа. Защо? Защото искат изведнъж да станат много богати. Ама той, който изведнъж иска да стане много богат, изведнъж става сирома. Да не забравя да се помолим и после за тия братя, които се обадиха. И тук има нужди. Ние стигнахме до 17-та глава, ще я прочета. Няма да говоря, аз ще размишлявам и имате думата всеки от вас да си каже мнението. Защото така се получава, че един си налага неговото мнение, а може да имате друго разбиране по въпроса. А рече Исус на учениците си, не е възможно да не дойдат съблазни, ала горко онумува чрез когото дохожда. За него е по-добре, ако му наденат воденичен камък на шията и го хвърлят морето, нежели да съблазни един от тия малките. Бъдете внимателни към себе си. Ако се греши против тебе, брат ти, смъмри го. И ако се покае, прости му. И ако 7 пъти на ден се греши против тебе и 7 пъти на ден се обърне към тебе и каже, кая се, прости ми. И рекоха апостолите, прости му. И рекоха апостолите Господи, усили у нас вярата. А Господ рече, да имахте вяра колкото синапово зърно, щяхте да кажете на тая черница, изтръгни се и се насъди в морето и тя би ви послушала. Кой от вас кога се завърне от полето, негов слуга, порач или овчар, веднага ще му рече, върви седни на трапезата, няма ли да му рече, приготви ми да вечерам, препаши се и ме шетай, докле ям и пия, а после ти ще ядеш и пиеш. Нима ще благодари той, но не слуга, за дето е изпълнил заповедта, не мисля. Тъй и вие, кога изпълните всичко вам заповядано, казвайте, ние сме слуги негодни, защото извършихме, що бяхме длъжни да извършим. Кога отиваше за Йерусалим, той минуваше през Самара и Галилея и когато влизаше в едно село, срещнаха го 10 души прокажени, които се спряха отдалеч и с висок глас викаха, Исусе, наставниче, помилуй ни. Когато видя, рече им, идете, покажете се на свещениците. И когато отидоха, очистиха се. А един от тях, като видя, че е изцелен, върна се, прославяйки Бога с висок глас. И падна ничком пред нозете му, като му благодареше и той беше самарян. Тогава Исус продума и рече, нали 10 се очистиха, а 10 – 9? Как не се намериха и други да се върнат, за да въздадат Богу слава, освен тоя другоплемени? И му рече, стани, иди си, твоята вяра те спаси. И попитан от фарисеите, кога ще дойде Царството Божие, отговори им, Царството Божие няма да дойде забелязано и няма да кажат, ето тук е или на. Там е, понеже ето Царството Божие вътре във вас е. И каза на ученици, ще дойдат дни, когато ще пожелаете да видите поне един от дните на Сина Човечески и няма да видите. И ще ви кажат, ето тук е или на, там е. Не ходете и не дирете, понеже както светкавицата, кога блесне от единия край на небето свети до другия край на небето, тъй ще бъде и Син Човечески във своя ден. Но по-напред той трябва много да пострада и да бъде отхвърлен от този свят. И както беше в нови дни, тъй ще бъде и в дните на Сина Човечески. Ядяха, пиеха, женеха се, мъжеха се, до оня ден, в който Ной влезе в ковчега и дойде потопът да погиба всички. Също тъй, както беше в Лотови дни,
ядяха, пиеха, купуваха, продаваха, съдяха, градяха. Но в който ден Лот излезе от Содом, от небето заваля огън и жупел и погуби всички. Тъй ще бъде и в оня ден, кога се яви Син човечески. В оня ден, който бъде на покрива, а нещата му вкъщи той да не слиза да ги взима, и който бъде на полето, тъй също да се не връща назад. Спомнете си Лотовата жена, който поиска да спаси душата си, ще я погуби, а който я погуби, ще я оживи. Казвам ви, в нея нощ ще бъдат двама на една постелка, единия ще вземат, а другия ще оставят. Две жени ще мерят заедно, едната ще вземат, а другата ще оставят. Двама ще бъдат на нива, единия ще вземат, а другия ще оставят. На това му рекоха, де Господи? А той им рече, дето бъде тялото, там ще бъдат и орлите. Амин. За съблазните говорихме в началото. Много е страшно предупреждението, ако някакви съблазни. И тук е много страшно за ония, които проповядат атеи за ми безбожие, за учители. Нали, ние сме свидетели на учители, не знам, кои избяхме заедно в едно село, то Разград. И там имаше болни хора в една православна църква. Свещеника в Разград е такъв бесарабски българин. Нали, той ни покани там, каза, излизам да не ви преча, проповадвайте, молете се. Но отидахме в едно село, пак в православна църква. Една жена беше много болна и аз се питах сестро, какво сте работили? Учител. Учихте ли децата на лъжата, че човечеството е произлезено от маймуни? И тя полека-полека стана с патериците и си отиде. И хората казват, и тя беше учителка по биология. Точно това е. Ако не беше се отишла, ако беше казал, да, учил съм, съжалявам, то ще се и се. Бехме в Разлог, едно момиче, 9-ти клас ученичка, точно тук израства един, израста колко глан. Толкъв израста, къде точно тук израства. Отрежат го, пак израства. Отрежат го, втори път, пак израства. И брат Димитър Куличев ме помоли да отида в Разлог, там има Евангелска църква, че може би е конгрешан. И детето беше там, то свирише на хармония. Попитах майката, вие какво сте работили учител? Проповядвали сте на децата, че човек се е произлезен от майморите. Проповядвала съм. Такава беше програмата. Какво да правя? Какво да правя? Сега трябва да кажеш на децата, че Господ ни е сътворил. А искаш и твоето детето да. Трябва да кажа, деца, аз не вярвам на тия измами и лъжи, че ние се произлезнали от маймуните. Защото има неща, които маймуните ги нямат. Например, черепа на човека се стои от отделни плочки. Знаете ли го? Отделни плочки, една, две, три, четири, които са свързани така, като зъбни хвърли. На маймоните черепа е цял, на кравата е цял, на коня е крал, нема парчета. Има други неща. Къде е ни опашката на хората, ако сме произлезли от маймоните? Ами, понеже сме си изправили опашката, не ни трябвала да е от време, нали и край. Трябва да кажеш на учениците, деца, аз съм ви лъгала, молиме се за това момиче, аз изложих тук ръката, точно дето му той израстък. Ръката ми стана мокра от сълзите, но така направо течат сълзи върху ръката.
Хайде да изпълни обещанието, че ти кажа ученици, Димитър Куличев казва. Направиха още една операция на това дете, понеже е момиче, но това беше пластична операция да се скрие къде е била рана. Това момиче живо и здраво и церемо. Ядоса се, разсърди се, стана и излезе на пустата. Те е минава и церемо. Говоря за това, че много хора са съблазнили. Много е важно ние какво говорим. Ние какво ще кажем на хора, когато ни питат. Бъдете готови да дадете отговор на всеки, който ви пита за вашата надежда. Това е нашата надежда. Не иска Господа. Аз съм от най-правите. Нали? Ние сме от перенсятните, от баптистите, конгрешани нам. Аз съм християнин. Аз съм християнин. Вярвам, че Господ Исус Христос се обрел за моите грехове. За да не бъдем за съблазън на хора. Да не се страхуват. Защото ще отговаряме, ако сме за съблазън на хората. И ако някой ти поиска прошка, 10 пъти, 7 пъти, 100 пъти да ти иска прошка, ще казваш, прощавам му. Защото има хора, които казват, няма да му проща, не мога да му проща. Не може християнина да не може. Ще може, трябва да му простиш. Ако Исус прощава, тогава и ние трябва да прощава. Нали? По-миналата ли беше? По-миналата събота срещна се с един християнин в Ирак и се срещнахме там на спирката. И той каза, брат Петре, най-развалено този кино говори. Джихадистите убиха сина ми, убиха и брат ми. Аз съм християнин. Аз съм убеден християнин. Вярвам, че Исус се обрял. Но не мога да им проста, разбираш ли? Не мога да им проста. Викам, Исус на Твое место би им простил. Ако Исус беха родили, той щеше да им проста. Но после, като си отидах, после си сетих да му казвам, абе човече, тия дето са били брати и синът ти ще горят вечно във вечния огън. Ако ти не им простиш, комуто задържиш греховете, задържани са и те ще горят вечно. А твоя син беше ли християнин? Беше. А твоя брат беше ли християнин? Беше. А те са в небето при Бога. Те са мъченици. Те са убити за това, че са християни. За това са ги убили. Ние много работи не знаем какво става в Сирия, в Ирак. Избиват наши брати и сестри. Избиват наши брати, а тия наши брати и сестри в Бангладеш ли беше. А това са деца на Бога. Това са деца на Бога. Къде отиват? Ами директно отиват под престола на Бога. Това е огромно множество. Страшно е, но трябва да простим. Трябва да простим. Как да простим? Като знам, че ликвидираха баща. Как да им простим? О, браво, браво, браво. Браво. Ти си стигнал на 78 години. Браво. Даде му някакви облъчвани, му направиха на баща ми и на 16-та. А там обаче не може да се разбереме, защото на нас християните, роднините не ни вярват. На нас не ни вярват. Същото е история с Леля. Леля ми, която ме отгледала. Тя е втората ми майка, така да сега. Баща ми се оженил за втора жена. Тя пък и тя се е грижала за мен, така че аз имам три майки. Но, разболясал Брохо Премони, идва медицинската сестра и казва, Боже, Боже, на възрастните хора и на децата от тия инжекции слагаме по половин ампула. Тук сега ми нареждат на тая възраст на жена на 82 години и сложат две ампули наведнъж. И аз така, Лелю, чуваш ли кой говори? Да не се откажем от тая инжекция. Не, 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 аз имам доверен лекар. Моля те, нека да ми постави тази инжекция. Тая инжекция. Това време аз отидах на
църква, духа на Бачо Киро, и както се е църква, усетих нещо в сърцето. Празник, усетих се нещо в страна в сърцето. Станах, отивам и хората на площадката си седят. А даш малко, баба, на нещо не е добре, викам, знам, не е добре, вече излезе ми. Както е говорил с сестра ми, е така, а, пак ти край, и жек се. Завръщаме тия облачване и там медицинската сестра. На... Абе тия облачване са страшно силни, бе, как може тия? Татко, остави докторите си знаят това. Докторите си знаят работа. На 16-то облъчване си отиде. Мой приятел, разболя се от рак, молихме се за него. Димитре, Бог ви цели. Купи си къща в Громши. На Вили, прямо в там селото. Хубава къща, 3 декара двор да работи там, да стои да чиства. И идва след няколко месеца съобщение от там болницата. Елате да поговориме и какво говорят там докторите. Може да останала някаква клетка, да направи една химиотерапия. Та, ако има някаква клетка, нали, да я ликвидирам. Димитре, болите нещо, нищо не е, лошо ли сте, не ми е лошо. Здрав ли си, здрав, можеш ли да ходиш, мога, можеш да дичиш, мога. Можеш ли да работиш, мога. Къде ще ходиш, ти правят тази химиотерапия? Жена му заболеха. А е, Димитре, не да ходиш на тази химиотерапия. А пък като говорим е така, неговия син се обади, Петър и вика, е, вие умом го насърчихте, брат, това баща. Какво да го насърчаваме, бе, момче? Какво да го насърчаваме? Каква работа има там на тая химиотерапия? На тая химиотерапия, от то химиотерапия в България, от 100 химиотерапии, 5 от 105 са сполучливи. А от 100 химиотерапии, 7 умират поради химиотерапия. Отровени от химиотерапия. 7. Това той го каза пред вестника. И нашия приятел Димитър, не, аз имам доверен, отивам на химиотерапия и след 2 дена неговия син Петър. Чичо Петър е баща ми почина. Какво е? Направим химиотерапия. И си отиде. Къде ни е грешката? Ами грешката ли, защото не уповаваме напълно на Бога. Не уповаваме. Има и такива хора, които ние сме свидетели, правиха им химиотерапия, раздефан, рака беше на аортата на сърцето, не можеше да се оперира. Обаче, когато ние се молихме за Стефан, той се възстанови, поправи се, оздравя, когато се отрече, и днес е жив и здрав. Днеска е жив и здрав. Естим, това момиче, за което ще се молим, неговия баща на това момиче, отиваме ние на църква, в Конгрешанската, жената на пастира ми спира, една жена там плаче, брат Петър да я заговори. Какво на децето? Ами, сина ми умира, аз съм вдовица, я медицин, той умира. Моля ви се, елате да се помолите дома. От твоя болен се подойде, ти ще разбере. Питаме го, какво си болен? Нещо ме подърпваше тук в Коремната област и не можех да стана. Майка ми ме вена за ръка дръпнаме и страшни болки, изпищах да караха ме в Пирогов. И гледат ме там на рейтините, какво гледат и викат и тука, и тука, и тука, и тука, и тука, и тука. Един въздърстен лекар му казал, бащата сте, ще пиеш само сокове,
една си страшни 22 инжекции, а той не е непросветен човек, беше административен директор на техникума по хранене, тук някъде по особено. Това е някъде по особено. Той е наясно. И сега какво да прави? Съгрешавал ли си пред Бога? Изплака. Как да не съм съгрешавал? Достатъчно. Да се молим за прощане, Господи. Да се молим за изцеление. Оле, огън се запали в коребрата. Огън гори! Ставай, не мога. Ставай. Ставай. Тана, навежда се на лево, на десно, майка му полиничала до вратата. Майко, нищо не ме боли. Изключи майката, прегърнах. Хайде, обядваме. Сложи му там някакво пюре и сокове. Той вика, махни ги. Сипи ми от ориза. Беше правила помна. Пилешко с ориза. И той си капна, отпилешко с капна с ориза. Нали, информацията беше, че няма да се ожени, няма да има деца. Аз имах видение, че той седи така, едно дете, до него го гледа в очите и му обадих му се. Викам, че се ожени, ще има деца, не бой се ожените. Неговата дъщеря сега си е пристигнала пръстите. Да. Къде от? В кола ли? В кола. Някаква кола се кача и си приписва да се помолим пръстетата да и се оправи. А сестра ми отива в лютеранската църква и там ме пита дякон ли е, свещеник ли е, там вие не сте ли на Петър Велър? Сестра, да, аз съм Еди, аз съм Еди, кой си? Еди, какво си? Това е същия нашия брат и мисля. Това прави Господ, това прави, ние сме свидетели на това. И казва апостол Павел, ние сме свидетели Божи. Ако обаче проповядваме неверни неща, тогава ставаме лъжи свидетели Божи. Затова трябва да бдиме, да внимаваме какво говориме, да не проповядваме нещо противно на Евангелието, противно на Божието учение. Това ще ставаме лъжи свидетели. Ставаме лъжи свидетели пред Бога. И така, ако имате въпроси или да си кажете мнението за тия съблазни, много са много опасно, защото предупреждението е страшно. Такъв човек да му вържат. По-добре е за него да му вържат под един чекамък. Сега, ние говорим за тия модерни учения сега, дали тия скачаници, пясканици, тъпкането на дявола, ти си гатеница, ти си черве и ти си не знам какво. И аз съм свидетел, нали, и два човека, градско управление на МВР на Домона и ме пита, абе, вярно ли е, че по църквите се проповядват хората да се самоубият? Абе, как ще проповядваме да се самоубият? Това е непростим грех. Това е непростим грех. Абе, вика едно момиче тук в Младост 3, се пърли от 12-ти етаж, друго от 8-ти етаж. Нали, тия момичета са били от Огнена гара, от Войни на Христа, от ново поколение, едното момиче от 8 етаж, от ново поколение. Какво е това? Какво е това? Съблазън. Как ще мачкаш дявола? Как ще риташ дявола? Как ще го наричаш гасеница и червей? Когато е тук в тази Библия пише, Архангел Михаил, началник на небесното войско, не посмя да изговори хулна дума против Сатана, а рече Господ да ти запрети. Началника на небесното войство не смее да произнесе хулна дума. Тия пастири учат да тъпчат дявола, да го мачкат, да го наричат, нали, гасеница и така нататък. И какво правят? Съблазняват млади се. Съблазняват и ги вкарат под проклятие. И вие чухте миналия понеделник, брат Росен, какво ви казах? Нали, някакъв такъв учител заминава за Америка, събира парите на младите тук, отива в Америка и от него стъргача долу. Самоубил се. Самоубил се.
Обаче за него е било по-добре, вместо да се самоубие, да му върнат един камък на врата и да го хвърлят в дълбочините морски, вместо да проповядват тия лъжи на младите, на момчета и момичета, да мачкат и да тъпчат тяло и да го хулят, и да го наричат ти си нищожество, ти си черви и така нататък. Ето как може да послужим за съблазън. Може да послужим и по друг начин, но трябва да трепереме и да внимаваме да не послужим за съблазън. Казвайте, ако вие имате думата, не се притеснявайте, ние си събираме тук да си говорим, да беседваме, да дойдем до тия истини на Божието Слово, за да не бъдем измамени, за да не бъдем подлагани ние. Защото е възможно, всеки един от нас е възможно да бъде подмамен. И затова ви казвам, внимавайте сега на тия, от изток пък идват тия религии. Буда, кой каза онзи ден, че в събота, че някой си там, брат галял това коремчето на Буда и викал, Буда пускай парича. С брат Ласър отиваме в изток, едно младо семейство, пищи, детето и нощно време пищи. Извикали там някакъв пастир или какъв е бил свещеник или пастир, а детето ви пищи, защото лежи на изток-запад. Главата му е на запад, краката на изток, както погребават мъртъвците. Обърнете го на обратно, вика обърнахме го и обратно, слагахме го на север, да му е главата на запад, на юг, от всеки детето пищи. Абе това да не сте правили, не. Абе урова, не, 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 не. Ние сме християни, бе, ние сме евангелски християни. Как ще правим, как ще викаме духове? Ние сме наясно. И по едно време, брат Лазар, а това на вратата какво е? Ами вика, това е Буда, вика. Буда дава парички. Какви парички, бе? Как може да очаквате, че от този буклук ще получите пари? И двамата беха с висше образование. И майката, и бащата. И двамата с висше образование. Искате ли детето да не пищи? Искаме. Свалите го това. Отиваме ние вънка да го чупиме. То не се чупи. То е така облика чугунен. Брат Лазар намери там не паве ми нещо парче от бордюр. Удари го и накрая вече го ръчува. Викат ме в едно евангелско семейство, една сестра, не един син е проповедник. Той проповядва евангелието в Лубишанско. Почваме да се молим и бързаме си, не мога да се молим. С мен се случва много често, когато някой обладан, не мога да се молим. Искам и не мога. Викам, вие да не се занимавате нещо, ма как бе? Аз съм проповедник, аз съм пастор. Я да видя тук книгите, нещо тук и кога гледам Буда на прозореца, Буда, заварен за ламарина тук. Викам, кой е това? Ма не, това е наказайте, нали ние тук вече сме на квартира, тия хора са си го оставили. Ма викам, махни го от тук, за да могат децата ни да спат и вие да немате тия да... Не мога да го махна. Той е заварено. И аз така, като го ударих така и той свъртна и го тиде да опълна. Викам, може бе, могло да се свърна. Лъжлива религия, запомнете. Това е лъжлива религия. Ако идете там в японския хотел, нали, ходихме на сватба, и там има отделни такива нали, с чадъри и около една маса наредени такива, където може да седнат хората, да се черпят и така. Но около една маса има един Буда, такъв грамаден, по-голем от мен, такъв голем, и там сядат негови поклонници и там се черпят, едат и пият. Това е съблазън за България. Некъде на плана
правят патрико, ще ви кажа, ще ги събират и се молят, не знам кой си, съблазън за България. И свещеници, които ги поддържат, пастири, които казват, ами трябва да бъдем толерантни. Да бъдем толерантни. С кого? Ами с гейове, с лесбийки, да бъдем толерантни. И какво ще стане, ако бъдем толерантни? Ще стане Гоморин, София ще стане Содом и Гомор, това ще стане. Не може да бъдем толерантни. Ама може да ми накажат, може да ми глобят. Ни глобяват, ни накажат, не може. Тия хора са болни, те са обладани, те са демонизирани, не може да лъжим. Хората или особено младите, вижте, така се ражда. Не е верно, това е лъжа. Не се ражда. Може да имат наследствено обременение. Кажете за съвладните, имате думата, кажете си мнението и така. Исках да кажа само нещо. Моля. По отношение на рака исках да кажа нещо. В тялото има определен минимален брой ракови клетки, които е нормално да съществуват в тялото, които не вредят на тялото поради количеството им. Защото има специални други клетки, които ги унищожават. От имунната система. Чел съм некъде за Атон, че има няколко старци, монаси, които имат по 2-3 видове рак и живеят по 40-50 години заедно с раковите си образования. Не, това не са ракови образования. Те не правят нищо, просто съществуват. Те си седат там и се трудуват. За това се изследват туморни маркери. Когато се увеличи туморния маркер, значи става опасно. Така че не една ракова, повече от бройките стават повече. Повече. Ами да ни пази Господ, за нас, за мен, рака е демон. И аз сме свидетели как се връща. Дали по въпроса за това, което говори брат Панчо, се разболя от рак на белия дроб. С Святко Троянов и извиках, отидахме, помолихме се, лекари бяха казали да бъде и остават и 5 дни живот. Целият ти бел дроб е отпаднат с ракови образования. На петия ден след молитвата тя отива в пеша в раковата болница, посрещате професорите, какво? Кой те докара тук? Какво прави? Ти ще умреш. Няма да умра, доктор е пеша дойдо. Пеша? Да, пеша. Слагат се там на скенерите, гледат, няма го рака. И професорът казва, какво да кажа? Стават и чудеса. Това са думите на доктор. Стават и чудеса. След 10 години ни покани заедно с сестра ми на гости, послушай 10 години от Европийски работа. Брат Цетко, с който отидахме, вече си беше пребирал, Цетко трябва. Отидахме ние, тя ни покани, помночен черпинек от кекс, кафе и говорехме, дори говорехме за Покришки, маршала там на Съветския съюз, че идва в тях. И аз се питам, знаеш ли, той направи едно изказване пред вестник, работническо дело на времето му, питаха на какво се дължат. Дължи успеха ви, че сте започнали да летите още от започване на войната до края на войната. И сте били опазен и той отговаря. Имам си един начин да бъда опазен. Ми кажи начина. Начина е надявай се на Бога, а ти се пази от грях. А това е записано в Библията. Ако искаш да оцелееш, като отидеш на война, надявай се на Бога, но се пази от грях. Ако искаш да се върнеш, ви бърха проби. Е, да, ама той не знам, вика ти интелектуално, вика много слаб. Абе, вика не знам дали е слаб. Интелектуално, но човек изповяда вяра пред това време, като ти изтича наш народ. И когато си излизаме на вратата, тази жена, която 10 години е била здрава, заявява,
Впрочем, аз никога не съм била болна от рак. И е сестра пита. И сестра ми, като слизаме в асансьора, е, не може и двете да са верни. Едното ни казва, че е изцелена преди 10 години. А сега никога не е била болна. Едното е лъжа. И само след няколко дни се обадих там нейна. Те имат такива домашни помощнички. Брат Петре, моля ви се, молете си, защото болестта рак си се върна отново. Само няколко дни. И ние се молим за нея, мина може би половин месец, не знам, между половин и един месец време. Я буди на леглата и аз казвам да моля, брат и сестри, да се молим. Същия рак, само че този път, освен белия дроб, е поразил и черния. Отведнъж. И сестра ми става, седеш там. Калтарата на дамата, стената. Късно е, нощни са пет учени. Какво означава това? Рака се върна веднага. Половина Бога и цели от рак на черния дроб, жлъчка, стомак, полови вълни, генитали. Доктор Шипков я разрежда и я затваря. И вижда, че всичко е в ръце. Молиме се, отива тя след една седмица, правят изследвания, нема и помен от рака. И той пита, кой ти се ли бие, доктор? А той отива след това от тях и казва, нищо не съм правил, аз само те разрезах и те заши. Нищо не съм правил, това са те изследвания. Завърна се на работното си място, оправи се семейството, подрадват се хората. Две години детенето и черени работи с пламен, нашия пламен високи, в геоложки минни проучвания, в конструктивния отдел. Заедно работи. И по едно време той чува, че тя разказва вицове против Бога. И вика, Павлина, какво правиш, Павлина? Обаче тя продължава. На другия ден рака се върши. На другия ден, какво означава? Колко клетки се появиха за един ден? На другия ден тя почва да пищи от болка. Всичко това тук, където я е болял, и ние се молим. Но има някаква връзка, защото същия ден, в който тя говори вицове против Бога, същия ден, на мен ми направиха номер в АЗВ командировка в Козлодуй и на едно табло свързвах там и кабели и пуснаха 1000 волта напрежение да ми изгорят. Обаче Господ направи така, че той ми пана ръцете това нещо, да ми живее да го ли. Да вземеш една гайка и да я набиеш там на болта, дали трябва да я вземеш, па да я нагласиш на резбата, па да я набиеш. А ръката ми работеше като автомат. Паща, паща, другата, айде, с една лова ги стегна ги, слагам единия капак, слагам другия капак, имаше на таблото. Два капака, един е от пластмаса, другия от хлаварина. Бум! Аз съм вече на 2 метра от таблото. Всичко беше нагласено. На същия ден Павлина, когато аз съм там на това, разказва вицовете против Бога. И Пламен я пита, абе като ти извиках, ти защо не спря? А тя казва, не може. Не може. Беса държи. Когато е похулила Бога, когато е почнала да хули Бога, сега отговарям на брат Христо, защото той казва, може да похулим Отец, може да похулим Святия Дух, ще ни бъде простен. В този момент, когато тя е започнала да разказва вицове против Бога, не е разказвала вицове против Святия Дух, Святия Дух се оттегля. И он я пристига. Стария пристига, както Исус казва. Нали? И довежда още 7 по-зли. И тогава ние се молихме за нея. Аз имах видение, че я държа
една ръка там, тя на 14-ти там живееше, навънка от парапета и чувам глас от небето. Да обещай, че няма крака и няма да стъпи в доктор Лом и ще инцерам той. И тя казва, а в сена казва обещава. И някаква сила я гръмна и я върна обратно. И пише в Йов, 2-3 пъти човек, Бог прави това с човек, връща го от смъртта в живот. Отивам аз, тя казва, притеснена съм, ще обещава. Това време влиза мъже, как тяло да използва родина. Да. Какво да обещава? Ами трябвало да обещая, ето брат Петър има видение, че Бог ще ми изцели втори път, ако обещая, че няма да ходя в църква за друга. А, не може. Как няма да ходи с доктор Лом? Да не мога да се срещне там с приятелки, с сестрите. И да ви. Не, не мога да направя това обещая. За не мога да направя това обещая, пуша да пише. Оде да е болки в корема това, веднага извикаха бърза помощ, дойде бърза помощ долу на вратата. Аз съм се разпрел от 14-ти етаж. Разбирате ли, че Господ иска? Обещай, бе, жена, обещай Господ, че ти изцели. Не мога да обещай. Снема всяко. Пренесоха я. На ръце я пренесоха през покрива на 74-ти блок, за да я спуснат през другия съд. Спуснаха през другия асансьор и ние минахме през покрива, слизаме долу с сестра ви. Трябвало да направим някакво обещание. Не искаме сестра. Не иска да го направи обещание. Нема да й помогнат пироговците. Рака се връща, той се е върнал вече. Закараха я пирогов. Аз се моля за сутринта в 5 часа. И я виждам както говори. Тя е срещу мен, виждам я въведени и други. Топ и се превърна в една топка. И пламен ми се обажда към 7 часа. Точно 5 часа сутринта, павлина е почина. Какво е станало? Демона на рака се върна. Това е демон на рака. А там за тия количеството на маркерите и на клетките, по този въпрос не е спорен. И не бе вълно. Но ако свидетел на тези хора, които се отказаха, болестите се върнаха обратно. И тук ние говорим, какво иска Господ от нас, когато бъде вицелен. Нали, още в Исаия, още в Псалмите, още в Еремия и навсекъде пророците говорят, какво иска Бог. Призови ме в ден на напаст. И аз ще ти избавя. А ти какво трябва да направи? Да ме прославиш. Да ме прославиш, бе, да кажеш благодаря на Бога. Ето го, той е тук самарянин. Всички беха прокажени. Не знам дали разсъждавате върху тия дума. Но Исус какво му каза? Твоята вяра какво направи? Спаси! Твоята вяра се спаси! Спаси! Ония беха и царени, но не са спасени. Те си отидоха не спасени, те си отидаха здрави. Но трябваше да дойдат да кажат. Ние за това казваме, когато един човек и царен. Абе, стани в църката и кажи, няма да обясняват кой се е молил, какво се е молил, не го говори това. Но стани и кажи, болен бех от това и това, Бог ми цари, слава на Бога, жив Бог, достатъчно. За да може другите пък да се насърчават. И това е положението, понеже ставаше дума за рака. И твоята вяра се спаси. И той комуничи през него. Ама той бил, какво беше? Самарянин. И оплеменник. Самарянин. Нечист според еврейските. Според еврейското вярване е нечист. Да. Самарянин. Самаряни. Така, по тия въпроси имате думата. Говорете, казвай, да се притеснявайте. И за изцеленията, и за тия неща, и за... Защото имаме много да разсъждаваме и да говорим за това идване на Господ Исус Христос. За това, което апостолите го попитаха.
как ще стане, къде ще бъде, чуете ли, че е тук, чуете ли, че е там, не отивайте. Нали, аз съм забелязал съм, нали, по тия въпроси е писал. Винаги в годината 1548, 1648, 1748, 1748 е имало откровение, че Исус ще дойде утре или другите. И винаги не идва. 1948 Амун се обявява за Месия. 1948 той се обявява, че е преродилият се Месия. И когато не се случи, казвате ми, избъркахме дата. Избъркахме дата. Ето една съблазън, която може да подведе маса хора. Трябва да помним, никой не знае. Ето, тук чувам, никой, Исус го казва, никой няма. Апостолите го попитаха. Да изкаже на апостол, не е дадено вам, да знаете. Вие е дадено да знаете времената, годините, които Бог е положил в своя власт. Дори ангелите не знаят, дори сина не знае. Сега отивам в 50-та църква, един пастир казва. Брат Петре, Исус не е знаел, но като отишъл на небето, Бог Отец му е казал и сега той може да каже на някой от нас. Точно на коя дата ще дойде. Нема да ни каже. Ние ти да разсъждава по човешки така. Нема да стане. Но има белези, по които трябва да видим какво ще стане. И тук от тази глава, 50-ти в Божия църква, други харизматици казват, че това е грабване на църква. Когато двама лежат в едно легло, един я взима, други остават. И след това тия дето остават, ще изчезнат някакви хора и те се чудат къде са тия хора, а те са грабнати. Нема да остават. Какво стана? Тук се обяснява какво ще стане. Какво стана по времето на Ной? Лезнаха в ковчега. 8 души. И животните от всеки род, как те отидаха, път човеците не могат да спомнят. Не могат да рукат. Вчера бех на село, има едно косто там. Абе, котето ме слуша, когато и то си замина. Не тук, и то не са. А хората викам, не ме слушат, Господи, това котето. Ела тук, и той търчи. Нали, значи, там я зериш. И го гледам, погаля и го викам, Господи, и с животните се разбирам, ама с хора, все не мога да се разбирам. Какво каза Исус? И какво стана като тия, които повярваха, тия, които повярваха и влезнаха в ковчега. Спасиха. Другите, какво стана те? И дойде потопа и ги ликвидира. Какво стана с Содом и Гомор, когато Лот и жена му и дъщерите му излезнаха от там? Какво стана? Изгоряха. Изгоряха. Това ще стане и тия, които останат. Не се заблуждават. Ами после Господ, нали, ще минеме през големата скръп. Никъде няма да минете. Грабнали Господ църквата, край, до тук сме. Съдния ден. Нема, нема спасяване. Да. Не се заблуждавайте, ето 13 глава, ще, да не я четеме, но си я прочетете вкъщи от Марка. Когато стане толкова тежко състоянието на земята на хората, че не може да се издържа, тогава Господ ще съкрати дните. Тогава ще ги съкрати. По Негово решение, не по решение на човеци, Той решава, Бог, Твореца на Вселената, съкращава дните, когато стане невъзможно да се диша на тази земя. И тогава ще заповяда на своите ангели да отидат по четирите краища на земята и да съберат всички Негови. Защото и на избраните вече ще бъде невъзможно да издържат. Няма да могат да издържат избраните. Тие, които Бог е избрал и е направил служители,
Той ги пази, те може тъй да ги трават, да ги инцелират катастрофи, да ги стрелят по тях, той ще ги пази. Но и за тях става вече невъзможно. И тогава казва на ангели, съберете всички. Всички мои запечатани, запечатани с Божия дух. Кои са тия запечатани? Тия, които са повярвани, които са новородени, тя 50-те ще кажа, тия, които говорят езици, уния не знам би да имат, имат много, и не знам що. Всички запечатани, които са повярвали и са били родени от вода и дух. Или са кръстени, запечатани. Съберете ги от краищата на света. И те отиват и събират. Отиват в един дом, взимат християни, други остават. Отиват на нивата, взимат християни, други остават. Отиват на мелницата, взимат остават. Събират всички и се дигат във въздух. И какво става на земята? Земята става на огън. Елементите, казва апостол Павел, апостол Петър, елементите се разрушават, пламват и горят. Апостол Павел какво е разбило термоядрена физика и така нататък. Обаче Святия Дух знае, това ще става. Елементите ще се разложат, ще пламнат, земята ще изгори. И апостол Петър казва, всичко, каквото е по тази земя, ще изгори. И по обещанието му очакваме нова земя. И ново небе. Ново небе. Нова земя, където ще обитава правда, истина, където няма да има сълзи, където няма умирачка, няма умиране. И мой брат съчетник казва, какво ще прави цяла вечност? То е много време цяла вечност. Няма ли да ти умръзне? О, как ще ми умръзне? На вас умръзва ли сега да сте живи? Не, това е лъжа, че ще ни умръзне вечност. Викам, аз обичам да пътувам, ще помоля от Господ, Господи, разреши ми да обикарам Вселената. От планета на планета, от... И така, защото ние вече няма да умираме, няма да изгараме, няма да ни влияе нито огън, нито студ, нали, на духовете да им влияе. Кажи... Какво ще стане с тие с консервите там, дето в някакви подземни да, събрани? Един... Терик, Перистон, който сега ще идва в България. Перистон пише в една книга, че американците са направили много консерви и са ги скрили в планината Синай, някакви пещери. И като дойде Антихриста, Господ ще да ги грабне християните от Америка и да ги закара там в пустина. И те вече си подготвили там това, консерви. Понеже антихрист, нали, няма да дава да се купува, няма да дава да се продава, а па те там си имат хората консерви. И сега Перистон знае, и аз знам, и вие знаете, и антихрист, който ще управлява цялата стая, няма да знае къде са консерви. И този човек отива в НДК-то и говори, и народа го слуша, и слуша го, и гледа, и му верва. Какъв е този човек? Все е съплат, все е лъжи, проповядва лъжа. Па няма да стане с консерви да се спасява. Аз вчера гледах котето, яде лук, яде си лук, нали, такъв вкуснал пера. Викам, не ти ли ли отиве? И то оттам отиде, почна да яде трева. Ама аз бех му дал малко хлеб и бех му надробил със сирене, бех си хъпнал. Обаче си викам, Господи, ето, ще ядеме лук, ще ядеме киселек. Няма страшно, няма да умрем от дър. Няма да умрем, не се бойте. Господ ще се грижи. На уния, които казват, няма да ти се поклоня. Няма да ти се поклоня. Но който се поклоня? Разбрахте ли ме? Имате друго мнение. Кажете го, няма страшно. Примерно мислите, че ще бъдете грабнати, че ще останете, защото един брат пастир ви каза, брат Петре, понеже ти не вярваш в грабването, като ни грабне Господ, аз ти каза, брат Петре, приятно прекарване в голямата скърб. А друг един брат пастир
казва, ви сега, брат Петри, не го разбирате. Викаме, айде да го прочетеме тук, Марка. Прочетем 13 Марка. И сега, тук пише, ще дойде да грабне църквата си. А избраните ще останат. Да не бъдат изчитани. И понеже вика, аз съм от запечатаните, Бог ме ще ме грабне, а теб вика ще се остави, за да бъдеш изписан. Поне ти си от избраните. И теб ще остави, да бъдеш изписан, а мен ще ме грабне. Обаче това бил брат пастир се разболя от рак. Излезна му тук на носа едно образование и се разболя и хората казаха рак. Картино. И даде там на един брат една апаратура, която като ме е канил от тех на гости, я е слагал отдолу, я е лепил отдолу за маска. И каквото сме си говорили с него от тех, той го е носил държавна сигурност. Показа ми да видя апаратура. Готов за грабна. Да, и той беше сигурен, че ще участва в грабване. Мили. И понеже се изповяда и беше искрен, молихме се и Господ го изцели. Господ махна ръка от лицето. А той и сега сигурно убеден, че бъде грабен. Няма да стане така, бе, хора. Ще има ли грабване? Ще има, ето тук го пише. Ще дойдат ангелите, съберат. Единият на нива, другият на влачарница, другия не знам къде. Единият взима, другия остава. Единият хуи взимат, взимат готовия, взимат християнина, богохулника, къде да го взимат? Атеиста, антихриста, сатаниста. Може ли да бъде грабан? Може, ако сега се покаже. Може да е бил сатанист, окултист, магиосник, къв ще да е. Покаяли се, повярвали, ние четеме в 19 глава Деяния на апостолите, в Ефес, магиосниците, все покаяха, изгориха книгите. И ще има такива хора, които са били бивши магиосници, били са бивши крадци, убийци, ние ще бъдат спасени. Така, правда. Но да се знае, че грабването е след голямата скръп, а не преди голямата скръп, защото някой проповядва, че е преди голямата скръп. Да, да, така проповядва. Да, ето, и ако Господ не съкратеше уния дни, не би се спасил никой човек. Но заради избраните, които той е избран, е съкратил дните. Значи избраните ще бъдат в голямата скърб. Да, да, ма това брат ми казва, вие избраните ще бъдат в голяма скърб, а ние бенцатите ще бъдат. Избрани за скърб, да. И вика, че понеже тяло ще ви изисква избраните и ще казва, да, да ги видят тия. За проба. Да. Господ си знае, но аз имах един сън за граб, два пъти съм сънувал, за грабване. И сънувам, че съм работа там на едно место, на работното място. И изведнъж хората, един от тук, един от тък, почнаха да пърчат във въздуха. И усещам и аз, че ми дига някаква сила. И там един от нашите братя, от 50-та за църква, брат Иван Йорданов от Герман. Аз съм във въздуха вече, викам, Иван е грабването, настава грабването. Аз оставам, аз искам да остана. Бе, къде оставаш, бе? И отивам и му казвам. Съня, и той казва, знаеш ли точно как си го помня? Господи, когато настане грабването, мен ме остави, за да видя какво ще стане с Израел. Абе, какво ще стане с Израел, бе? Абе, при грабването Израел е грабнат. Какво ще остане там? Ще изгори всичко, Израел и България и всичко замина.
Аз се молих, вика да остана. Къде му е мозъка? Ма да знаете, че има такива човеци, които се молят така. Да остана. Ами ще останеш, то би. Защото, внимайте как се молите. Нали, аз съм и казал, предупреди църквата никога повече да не се молят такива молитви. Господи, прибери се. Отиваме да се молиме при сестра Минка. 14 години тази жена не е спала. 14 години не знае кой е сън. Скарали са се за, там, за имоти нещо. Едия мъж е бил фабрикант на времето и са изпокарали с сестра си, с родините. И тя казва, Петър Димко, ми е дал съвет, ходил е няколко пъти. Да се остави да измръзне вънка, прозорец, да се да измръзне цялата, да студено. След това да се увие в топли, готови за, за парани, с пара чершав, от студена в топла вода. И всичко това го е правил и не мога, вика не спа. И ние се молихме за сестра Минка, една вечер там посетихме с брат сестра и тя ме среща понеделник на... И във вторник, ние в понеделник се молихме, тя ме среща във вторник на улицата. Брат Петре, сестра Минка спи. Как ще спи, бе, ти си духовен човек. Не бе, спа като агънце. Спа като агънце, не съм спала 14 години тая роза. Вечерта си, ли нас вечерта са молихме. Обаче, вика, имаме проблем дома. Какво бе? Йохан е наркоман. Йохан е синът. Викам, ще дойдеме да се молим и за Йохан. Отиваме ние. Йохан се е надрусал там, дето викат наркоманите и като пуснал си косата, голема коса и си седи така и като пиял. И ние положихме ръце и се молим. Господи, изцели това младеж. За Тебе всичко е възможно. За Тебе е писано. Изцелява всяка болест и всяка него. И чувам. Както се молите, така получавате. И аз викам. Слава на Бога! Господи, Ти го изцелява. Сега дори да е сестра Винка се обади. Йохан тази нощ си премина. Почина. Какво станаме? Ей, вие докато се молихте, Господи, изцели го, аз се молих, Господи, прибери си го. Господи, прибери си го. Господи, прибери си го. Както се молите, така получава. Внимавайте, майки, внимавайте, Господи, прибери си го. Внимавайте, синове и дъщери, за майките си, за бащите. И затова, нали, това сънува, Господи, кажи им да не се молят повече с такива молитви. Защо? Това означава, Господи, убей го. Какво казва Исус? Сатана идва, за да излъже, да измами, да убие и да погуби. Затова идва, да измами, да излъже, да убие и да погуби. Аз идвам, да ви донеса живот. И то живот ми изобили. Какво значи то живот ми изобили? Вече е живот. Вече е живот, не само за тази земя. И затова, когато се молим, Господи, и цели баща ми, и цели брат ми, и цели детето ми, и цели го, ти можеш да го изцелиш. Но не, прибирай си. Магиосниците така се молят. Добре той, човек, добре той. Нали падат свещи надолу. Както се топи тази свещ, така това да се топи и добре. Добре той, човек, добре той. И песовете нападат той човек. И ако не вярваш, призовава дявол и дявол отива там да върши зло. Но за християните нямат сила. Нямат сила. Господи, засипи делата на магиосните. И ние се молим тук неко. А, не трябва така. А как? Как трябва? Засипи делата на магиосните. Сега хора се оплакват, че имат злеми сърбежи, обаче не по телефона. Това са в резултат на магиосническите. Злеми сърбежи, неприятни по селото тяло. Но е възможно и отравяне.
Кажи го, тази иска да каже един сън. Ако имате някакво видение, сън, откровение, говорете, не се притеснявайте. Ние се забираме тук, да беседвам. Сънувах един сън, който ми се каза, църквата спи, заспава. Къде я? На болено ли вас? Или въобще? Тър? Не, не, въобще. Така ти се казва. Така ми се казва. Църквата спи. И нещо ми се даде, та се молих, молих, обаче не на български език, на чужд език. Да, на друг. И това беше. Църквата е заспала, това чуваш, да? Църквата е заспала. Да се молим и така. Какво пише там за вдовица, за девиците? Еди беха с запалени светилници и си беха вземали достатъчно масло. Другите и те имаха светилници, но не беха предвидили достатъчно масло. И се чу глас. Не, не се чу глас. На всички им се доспа. И на мъдри, и на разумни, и на неразумни, на всички човеци се доспа. Идва такъв дух на приспиване върху цялото земно кълбо. Хората ще бъдат приспани. Но изведнъж ще си чуе глас, понеже ние говорим за грабване. Малко преди граб. Младоженецът иде! И тие, които беха готови, скочиха, а на другите какво стана? Светилниците им изгасна. Защо? Не беха вземали достатъчно масло. Защо? Защото беха неразумни. И сега, кои са разумните и кои са неразумни? И сега, ако питате 50-те пастири, ще ви кажа. Разумните са тия, които приеха кръщението със Святия Дух, защото Святия Дух е символ на маслото. Но аз мисля, малко по-различно, аз мисля, че разумните са тия, които слушат Божието Слово и го изпълняват. А неразумните са ние, които слушат или го проповядват, но не го изпълняват, защото така пише в Матея. Оният домостроител, който построи къщата си на канара, е разумният домостроител, защото духнаха ветровете, заваляха дъждовете, напряха наводнението, напре на тази къща, но тази къща устоя. И ми се обажда от Килипарво един брат и казва: брат Петре, моята къща си отиде, но благодаря на Бога, че оцеляхме. Когато беше наводнението, виждаме, че вече идва наводнението и се надига от тия към къщата и викам на жената: бягай, и на сина, бягайте! И току-що излезнахме, вика, от къщата и застанахме малко по-нависоко на брега и дойде една такава, как и казват, тая вълна, приливната. Отнеси цялата къща ви. А ние останахме на брега. Защо Господ, вика, ни отнеси къщата? Ами защото сте си я построили, викам, на пясъка до реката. Защо не си я построите горе на... Дето сте били на брега, отгоре, над камъни. И затова пише, викам, че зайците са по-мъдри и те си строят къщата на канара. Така като дойде наводнението, нали, на къщите, на зайците да не внесат. И затова, кои са тия неразумни? Слушат Словото Божие, говорят го, препират се, карат се и нищо не изпълняват. И като дойде наводнението, дойде, нали, времето за приспиване, ще затреват и ще заспат. На всички им се доспа. Не казва, на избраните не им се доспа. Ще им се доспи. Защото ще дойдат заблудителни учения, ще дойдат такива, които ще ни приспиват. Не се притеснявайте, вие сте проспериращи, вие сте богати, вие сте умни, мъдри и не знам какви. Няма да знам. Затова вярвам, че това, той е сън от Бог. Църквите спът. Не може това, което е църква, което се пляска, не може това пред Бога. Бог ми даде едно видение, казах ви го на
Боли на ривата, на Антона, на Амвона. Такава сила и такава светлина, че не можеш да погледнеш, аз иска да погледна в лицето Исус, не може. Ако може да гледаш слънцето, това е също, макар че аз съм гледал в слънцето, нали, препирали сме се там, дали мога да погледна? Защото дановистите сутрин ходят и гледат слънцето, защото си вярват, че от слънцето ще дойдат такива духове, нали, душите на светлина и ще придобият някакви такива дарби, някакви дарби. И такова момиче имаше в док на Бачо Киро, което всеки сутрин излизало, всеки сутрин гледало слънцето, това беше отдавна, нали, преди аз бех младеж. Това момиче ослепя и продължаваше да излиза там и накрая си отиде в училище. Не може да гледаме слънце. Това е Исус, това е Господ. Само видях, ние четем тук за стени от злато. Това злато не е такова като земно човек. Това е някакво друго. Верно, че короната, само видях, е така за един миг блесна короната. Той е пълен с светлина. Бог е светлина, Бог е сила, Бог не е. Един немощен мъченик там, нали, оставял се да го разпълнат на кръста. Какъв е това Христос, да не е вземал, ако е Божи сил, да ги помете тия убийци. Можеше, но можеше. Можеше да призове 12 000 ангел. Един ангел за една нощ е изтребил 185 000 души. Армията на какъв беше там това? Сенахерив. 181, а Исус каза 12 ани. Легиона, 12 легиона. По 6 хиляди? По 6 хиляди, правете. По 12, колко? Айде, рече ме. 60 хиляди ани. Какво мога да помета цялата дали? Може, може. Но трябваше да се изпълни писание. И той трябваше да изпълни това, което Бог иска от него, да дойде и да умре тук на земята. И сега ми се обади един брат, може ли да уважавам папата и да го почитам като християни, понеже е католик. Един брат пастир от първо. Можеш ли да почиташ Евгений Босилков, защото е католик? Евгений Босилков идва, сестра му и го моли. Абе кажи, те си казали там от власт, да каже, че е бил агент на холандското ли било, египетското ли било. Да, не, ще го осъдиме на смърт заради света и след това ще го пусне. Кажи. И той казва, ако кажа, че съм бил агент, аз съм проповядвал толкова време на този народ, хората, които са ме слушали, ще бъдат съблазнени. И по-добре ще бъде за мене да ми вързат един камък на врата и да ме пърдат в портата дълбочина. Не мога да кажа. Аз не съм агент и няма да лъжа и ще стоя до край. Осъждат го на доживотен затвор. Сестра му тича в затвора. Евгений, радвай се, присъдата е до живота в затвора. А те отговаря, сестро, Исус ми се яви тая нощ. И ми казва, Евгений, ти устоя, очаквате венец. Утре, през нощта, ще бъдеш при мен. Не, осъдили са те на доживотен затвор. Това е истина. И на другия ден идва съобщението от най-више място. Више и за местните. А? Више и за българските началници. До българските началници, че присъдата трябва да бъде смърт. И така, Евгений, Босилков, 52-а година го разстрелва
заедно с още двама католически свещеници. Можем ли да ги почитаме тия? Защото ми задава този пастир, ми задава този въпрос. Може ли? Понеже и дал папата, ние можем да го почитаме. Той папа каза ли, че е християнин? Да. Моли ли се? Моли се. А кръсти ли там, не кръсти ми, даде ли първо причастие на 250 деца? В чо им им даде това? В името, какво каза на децата, папата? Помните, сега вие приемате Исус във вас. Вие вече имате Исус във вас и Той във вас и вие сте в Него. Кой го каза? Некои от нашите управници да излезе и да каже от нашите патриарци или там или владици на децата. А Той го каза на децата. Той е християнин. Той може да носи некое лъжливо отклонение от християнство. А по никакъв начин Той не може да бъде личността антихрист. Защото сигурно там са му говорили на този брат, те имат и адвентна църква, това е личността антихрист. Не може Той да е личността. Личността антихрист не признава никаква светиня, нищо, което е свято. Нито икона, нито образ, нито нещо свято. Нищо не признава. Нито признава какъвто и да е Бог и каквото и да е Божество. Това е антихрист. Той няма да признае никого. И затова не може да бъде нито католически, нито православен, нито евангелски. Може такива хора да носят лъжливо учение, може да донесат лъжливо учение, но не могат да бъдат личността антихрист. Да помнете го това и не ги слушайте тия, които го говорят. Защото аз съм свидетел, някои хора повярваха на тая лъжа и пострадах. Защото повярваха на тая лъжа, дойде от Америка, там е един голем проповедник, папата е личността антихрист, е прожектира един филм, нали, един зелен звяр и папата яхна от звяра. Аз същия филм съм го гледал по адвента за църква, само че там звяра беше червен, а па той е па зелен. Майор Николов ме пита, абе, ти имаш ли нещо против народната власт? Разбира се, че... Какво? Ти си против народната власт? Да. Защо? Защото народната власт не е напечатила 8 милиона библии, всеки българин да си има по една библия, да си чете и да се образява. И неговия там началник сказал, какво ще ти бе? Ние комунисти такава религиозна пропаганда да развикнем, че всички българи да станат християни. О, ако това направите, викам, цена няма да има. Само да може да го направите. Защо сте против Библията? Какво пише Библията? Да казва, да напълним книжарниците с библии. Викам, разбира се. Това пише, не кради, не лъжи, не убивай, не увреждай, не пожелавай. И тогава, какво ще стане с вас, с полицията? Нали? Няма да има нужда от полиция. А вие против тия неща ли? Не сме против тия неща. И ние не сме против. А защо сте против Библията? Защото Библията пише за червения звяр. Червения звяр. И вие си мислите, че този червен звяр е другар, а този жив или некои друг. Кой е този червен звяр? Какъв не знам. Господ знае кой е червен. Това е личността антихрист. Но той е духа на антихрист. Едни считаха, че е Хитлер. Други считат, че е Ленин. Други, че е Сталин. После казаха, че е Садам Хюсеин. Сега пак пишат, за съжаление, нека ми чуе брат Енчо, в братска любов, че има. Сигурно шел да бъде Ердоган. А няма да бъде Ердоган, бе, хора. Не може да бъде Ердоган, бе. Енчо, чуй ме, ако слушаш нашите предава. Искат да станат пророците. Това е духа на лъже пророка. Не може да бъде. Ердоган каза, че вярва в Аллах. Вярва, че признава светиите. Вярва, че признава светиите. Не може това да бъде. Нито ще е Ердоган, нито ще е Путин, нито ще е, не знам кой, нито пък сега. Чета там в
в интернет за антихриста. Кой ще бъде антихриста? Че имало някакъв посланник на Съединените щати в Кувейт. И той е посланник в Кувейт бил имал всички качества на антихриста. И сега той шел да стане да дойде от Кувейт, нали, и да завладее света и това антихриста. Друг пък ми се обаждал Петко, брат Петко, да ми чуе и той. Обажда ми се от Англия, в Лондон. Брат Петре, знаеш ли кой е антихриста? Викам, не знам. Ма как не знаеш, бе? Това е сина, вика, на Тръмп, бе. Това е сина, вика, на американския президент. Това е той антихриста, вика. Той ще завладе. Абе, Петко, бе, не ме занимай с глупости, бе. Ти си вярваш от 50 години, бе. Как ще бъде антихриста, бе? Разбирате ли, ще чуете тия работи. Какво са? Какво е това? Лъжливи учения. Да приспът хората. Лъжливи учения. А духа на антихриста действа между нас. Той си действа. Духа на лъже пророка също. Ето тия неща, които се считат за нищожни, за братята на Исус, за сестрите на Исус, това са дела на духа на антихриста. Това са дела на лъже пророка, които хората затъват в тях, проповядват ги и мнозина ми отговарят, когато ми се обаждат по телефона, ми отговарят. Брат Петър, това не е толкова важно. Всичко е важно. Всяка дума в Библията си има своето значение. Всяка... Така че, внимавайте, ние ето. Тия предупреждения, които ги четеме в тази глава, да бъдем готови, защото в час, който не знаем, ще дойдат ангелите и ще кажат, Петре, айде, давай. А пък иначе, ако не съм буден, ще дойдат ангелите и аз ще чуя, абе тия комшии там изчезнали тук, от твоя вход, къде са отишли, не знам. И следващия момент, огненото езеро, казвам. Че по-представя да не викам. Чека, че Библията ми се завъртя. 20-та. Човечески 20-та. Питат го преди да дойде Господ Исус Христос в оня ден, неговия ден, второто пришествие. А фарисеите говорят за Божието царство. Кога ще дойде царството Божие? Като те си мислят, че това е, той ще се въцари. Обаче, Царството Божие няма да дойде забелязано. И няма да кажат ето тук или там е. Понеже ето Царството Божие вътре във вас е. Това говори за вярващите за новорождението. Така го разбирам, да не бъркам. И като дойде вече вътре, да, тогава идването му, второто идване, това вече е възцаряване. Там на едно место, което пише, че Световното Царство стана Божие Царство. Така ли беше, брат Тодор? Това е вече Божието царство в пълнота. Та иска да разбере, че тук говори за новорождението, за Господ, а пък в пълнота ето брат ти го намери в Откровение. И сега искам да кажа само тук да те попитам, поне тук не е казано за голямата скръп, я няма тук, не? Няма тия стихове, но къде е хилядогодишното царство? Да го сложиш някъде там в това време. Хилядогодишното царство трябва да прочетеш 20 глава в Откровение. Това е първото възкресение, когато ще дойде Исус и ще устрои, ще очисти земята, пише какъв ще дойде новия Йерусалим и ще настане 1000-годишно царство на земята, където ще управляват светиите. Представете си сега, че министър-председател е Васил Левски, а президент е Свети Иван Рилски и всички министри са българските свети в България.
какво ще стане с България? Какво ще стане тогава? Ще има ли кражби? Ще има ли далавери? Ще има ли такива кръци, паснати, хванати, пуснати? Защото от държавна сигурност, нали, народа обвинява полицията. Обаче тия служителите по държавна сигурност, ние ги плащаме, те ги пуснат. Ние ги плащаме, те пак ги пуснат. Е, тогава ще има ли такова плащане и пускат? А няма да има. Ще цари правда и съд. Тогава светиите ще управляват света. Българските светии ще управляват България. Такива управници са необходими на България. А не такива, които лъжат, мажат и казват, това ще направим, всичко ще направим, мостове ще направим и училища ще направим и те викат, ама няма деца. И да няма, въпреки това ще направим. Всичко ще направим. Само и само да ги изберем. Разбрали ме, брат Христо, какво ще стане в 1000-годишно царство. Това е, светиите ще управляват света. И тия, които участват в първото възкресение, над тях втора смърт няма. Какво е това 1000-годишно царство, аз не го знам. Но едни проповедват, това е от идването на Святия Дух. Ама от идването на Святия Дух минаха 2000. Повечко е минаха. Минаха 2000. Други казват, това е от признаването на архимандрит Илия, царство небесно. Вярвам, че е при Бога, архимандрит казваше. Това е от времето на Константин и Елена, нали, когато християнството стана официална държавна религия и от тогава, чакай, викам да се разберем, от тогава, що народ, що християни бяха изклани, избитени, и нашите тук, свети Николай, свети Николай Софийски, свети Георги Софийски, свети Георги Софийски, нови и така на тия хора, не само те, колко християни са избити, това. Христовото царство ли? Нали, когато викат царете, ще станат християни. Имало е царе християни. Нали? Ама царе християни, които сега няма защо да... Разнася се една книга за семейството на свети цар Николай. Говорим е втори. Свети цар Николай II. Много е красива, канонизираме от Руската православна църква Свети Николай. И в някой трябва в интернет да видите, Свети Николай е командал черната дивизия в Кавказ. И тази черна дивизия избила маса кавказски жители. Той е командал. И той е пожелал, и по негово искане, искане на Николай II, са дадени западните покрайнини на Сърбия. Да. А българите са написали книга за Свети Николай. Какво става? На кого се кланя? И там пише, молете се за Свети Николай. Но нема да се молим за Свети Николай. Той да се молим. На Свети Николай. Какво е това? Това са лъжи учения. Дали нито ще го съдам, нито ще го оправдавам. И знаете ли какви противоречиви неща има в интернет за него? Ми той не е бил убит. Той е закаран в Сибир. Неговия син е възпитаван за ръководител на съветската държава. И той се казва Алексей Косигин. Алексей Косигин е сина на Николай. А в тази книга пише, че е бил убит по най-жесток начин и така нататък. Затова тия книги, които се пръскат и ми носят християни, за те казва Свети Йоан Кръщавски. Горките християни, горките християни, които си пълнат главите с измислици човешки. Както и с Дан Браун. Дан Браун, парализирана жена, дъщеря, водеща в някаква телевизия, България водеща, починала дъщеря. Тя се притеснила, парализирала се, отиваме там, брат Димчо, на шкафчето, Свети Серафим Саровски, до него Дан Браун. Викам, сестър, не може тия двамата да съдат един до друг. Той е Светия, той е Антихрист, той е Христиан, той е Антихрист. Ами той е писал, вика,
такива литературни измислици. Ами да пише литературни измислици за баща си и майка си. Що ще пише литературни измислици за Господ Исус Христос? Изфърли това от кръста. Изфърли го. Димчо пипа, взима книгата, парализира, не може да стане обаче на пълът. Така на една, върни книгата веднага, върни книгата. Викам, върни. Остави книгата, викам, ако не изпълниш тази книга, ние няма да се може. Тръгвам, ма няма ли да се може? Няма да се може. Няма смисъл. Той е богохулник и антихрист е на почет в твоя дом. Чао. Тамах ми си гледа. Ето това е. И тази жена каза, че е християнка. Разбирате ли какво става? Затова бъдете будни на това, което идва от Запад и на това, което идва от Изход. И за да бъдем будни, четете си Евангелието, четете си Библията. Кажи, брат Васил. Искам да споделя един сън. Да, кажи. Преди два дена сънувам, като на Мирково, както са, нали, самолък имате, там отдолу са гледали крави. Стълба една стои, се качвам коня и гледам дубки някакви ръка и викам на сина, той Иво. Е оттам жена му бива. Викам Иво, бе, качи са тук някакви дубки, гледам някакво животно има. И той вика, бе, слази ма на него. Обаче през това време излиза някаква змия, разбираш ли. Минава покрай мен и изчезва. И викам, бе, нещо тук, бе, викам захапа. Ама усети ли, че те захапа? Да. Той вика, бе, да не е кърлеш нещо. Това ни върти, вика, надясно, надясно. Па дали надясно се върти и наляво? Казвам ми, върти надясно и ще наляво се махнеш. Така. Слизам долу от стълбата, практика, покрачува змията си запива. И да надолу, я пипам, не змията си. Викам, ела тук ми помогни, аз я дърпам, за да мога да я махне. Викам, ти върти наляво. Сега сме ни врати, ти знаеш да ама. Врате той, аз дръпам и някъде се отскубна и хвърлих настрани, а то не змия, някакви черва съм образува. Какво е това къп е, това си има? Ама и във връзка с словото сега, тия деветима кадет не се върнаха да отдадат на Бога слава, те болестта върнала ли се към тех, като деха изчерени? Ти усети, че те ухапа тога. Деветимата, дето не отдадаха слава на Бога, да не се върнаха, само Илия се върна. От прокажените пита деветимата, дали са се разболяли отново или не? Дали наново им се е върнало в Господа, като не са дали слава на Бога? Не, поне да съмирам. Да ведено поле е нещо. Възможно е, първо за съвен да ти кажа, че е възможно да има, Бог те предупреждава да внимаваш къде ходиш. Да. Нали, къде ходиш, защото може да настъпиш на змия, може да се разболееш, може нещо да стане. Той за това праща е предупреждение. И ако те канат сега, Василе, ела, защото ми е рожден ден, да пинеме и да хапнеме при някои антихристи и почват да се смеят, да курят Бога или да се присмиват и ти стоиш там и слушаш и смяташ ще те клъвне. Затова казваш, аз тук при вас нямам работа. Може да ти е много добър приятел и се подиграва с Исус и с Господ. Казваш, до тук съм с теб приятел. Господ те подлага на изпитание. Затова моли се и ние се молим. За тебе Господа те опази. А по въпросът за останалите, възможно е пак да са се разболяли. Но е възможно и да не са се разболяли, но да не са се спасили. Те рано или късно ще се разболят. Нали няма да живеят 1000 години, може да стигнат 100 години да живеят. Но това, че хората са неблагодарни, аз от моя опит виждам как те отново някакви път минават след 20 години, след 15, след 30, като не са дошли за благодарят и не са влезнали църквата, отново се разболяват
от най-различни болести. Или пък отричат. Дали свидетел съм на Ставри, мой колега, другар беше. Разболя се от бюргер. Лекарите казаха, че му отрежат краката. Или му режат краката, или му правят една операция, която вадат сънната артерия. От сърцето тя минава през стомаха, по двата крака, до палците на краката. Тая сънна артерия я вадат от него, нали, и слагат изкуствена артерия, направена в Германия. И ние отиваме там и той разказва. И плаче човек. Един лекар, викат, не лекар, а военен, докара жена си и направиха така операция, той вънка в коридора плаче. А доктор вика, къп офицер си ти, бе, как ти командваш армия, тук плачеш, вика, жена ти оперираме, вика, тя ще се оправи сега, ще видиш, тя ще оздравее. Обаче изкарах умряла, вика, от операционно. И той плаче Ставри. И ние се молим за Ставри за изцерение, на другия ден трябва да му бъде операцията. Оказва се, че в склада тия изкуствените операции от Германия са се свършили. Няма. И той трябва да чака. И докато Ставри чака, краката му се оправиха и оздравя. И излезе от болницата. Жена му ходи в доктор Лонг, надето. Ето сестрата, нали, е казала да се молим за Виктор Вирчев. Нали тя е? Да, да. Тя е сестра на Виктор Мирчев, а Стари му е зет. И се жени там на негов, на неин родина фактически, се жени един племени и Ставри играе ръченица на сватбата, играе коро, играе ръченица и е здрав. Минава известно време, не знам колко години, и Янкович ми разказва. Отидахме да раз тураме една къща, стара къща, казах къде, в кое село. И носат гръбавни камъни. И тия камъни, вика, как са ги влачили некоя, са строили къщите с големи камъни. И той му казва, Ставри, Ставри, ако Господ не беше ти изцерил, можеш ли да помърнеш тия камъни с тия крака, какво състояние беше. И Ставри, Янко ми разказва, се спира, обръща се към Янко и казва, Янко, абе ти да не си извънземен? Какъв извънземен? А ти откъде знаеш, че Бог ме изцелил? Мен Бог не ме изцелил. Само след няколко дни болестта се върна. Отрезаха му и двата крака и Ставри си. Е, това ми го казва и аз му вярвам. И аз му вярвам, че е така. Връща се болестта, която сме. Когато сме корово, какво иска Господ, само да кажем Господи благодаря. Какво има да ти цели Господ и ти да не искаш да кажеш Господи благодаря. Благодаря ти, брат. Това се иска. Какво имаше там едни? Господи, и цари ме, и царен ще бъде. Благослови ни и благословен ще бъде. И аз ще ти въздам хвала от устни в голямо събрание. Кво е това хвала? Да стане събрание. Благодаря ти, Господи, че ме изцели, че съм жив и здрав. Кво страшно имам да кажеш? Ама ето ги, 12. И за Светлана, да има време да ви кажа. Светлана е болна от, как се казва, лупус. Лупус. Не и царима болест за световната медицинска практика заявява, че такъв човек не бе и царен. Но имаше едно списание, го разпространиха от на времето от Американското посолство, в което се твърдеше, че една жена от еврейски произход, която е живяла в България, е и царена от лупа. Тая жена, нали, след като идва тук хитлеризъм на там и тя бега, нали, и минава и заминава за Китай. И от Китай отива в Америка. И там живее.
И това, което лекарите са и казали, нали, след като е царена, тя е забелесала, че когато излиза на слънцето и обгрева слънцето, некъде слънцето лъчи, почва да се влошава състоянието и си казали, докато си жива, няма да допускаш да те докосват слънчевите лъчи. Доколко е верно, не знам, пише го от това. Бабата плаче в Александър Невски. Едни сестри казват, една жена плаче, брат Петър, да я попитаме. Защо бе сестро, да не бе теки да е починал, какво има? Оле да е ангелчето ми, оле да е внучки, да ми какво бе? Е, сега идвам на някакъв консулт, 12 професори се събрали и казали, в световната медицинска практика няма и царено тая болест. Внучката ти ще си отиде, много скоро ще си премине, защото не може да й помогне. И началника на военна болница е казал, ако има лекар, лечител, знахар, какъвто и да е, по лицето на земята, където и да е, ще го докараме, ще го нора двери. Нема изцелен човек от тая болница, в световната медицинска практика. И аз си казвам, аз съм съгласен с професорите, 24 души професори, консулт, но аз не съм съгласен, че няма средство, което да изцели твоята внучка. Защо? Защото в световната медицинска практика има такъв случай. Кой е този случай? Ами викам, имаше един Лазар, който от 4 дни беше в гроба и вече смъртеше и се разлагаше. Има ли, питай професор, как се казваше, началника на военна болница, помнало ли, скоро му помнало. Аструк да не. Аструк ли бе? Не, не, Аструк е в тая Александровска болница. Оля беше на войната, Кръстинов. Кръстинов, професор Кръстинов. Кажи на професор Кръстинов, че в световната медицинска практика има такъв случай. И това е Лазар, брата на Марта и Мария. Ти вярваш ли Бог? Вярваш. Тая жена се прекръсти в Александър Невски. Ако Бог и цари и Светлана, ще отида на всички тия 24 професори, ще им кажат. Благодаря ви за грижите, но световната медицинска практика не ми царе, но в Господната практика има. Може ли да дойдеш до нас? Може. Отивам аз до тях, те плачат там, майката, бащата, молихме се, тя е в болница, дали ученичка ми са девети клас беше. И ние се помолихме на една дреха. Помолихме се на една дреха. И аз казах там в църквата, че съм казал на бабата, в световната медицинска практика не има човек и царе, но в Господната практика има. Моля ми се, молете се, брати и сестри, помолихме се, помазахме дрехата и аз отидах в Александровската болница, там в този отдел, който професорът Струк лекува това момиче. От очите му течеше вода. Тя пита бабата ми, защо плаче? Не плаче, бе, баба, тече вода. Тук е подпухнало работа и тук е подпухнало. Подпухнало като опечена от такова, от изгоре. Не знам защо, в момента тя, когато плачеше, аз се обърнах към нея и казвам, за първ път я виждам. Светлен, тя ме погледна. Като завърши средното си образование, какво ще следваш? Тя трепна. Трепна, усмихна си. Икономически. Повярвам. Икономически. Оставихме дрехата, влечи тая дреха. Излизаме вън към коридора и бабата почна да пищи и дърве. А баща и майки са вън. Ние лежнахме само с бабата. Оле, то умира, то не знае, че ще умре днеска или утре. Викам, блъквай, за какво сме дошли тук? Какво ще умре? Къде ще умира?
и се отивам на село. Отивам се на село, гледам кокошки, там нещо кокошки, занимавам се, защото правих опит да ме рецидират тогава. И търсите една жена, аз съм бек от там, от ТКС-то да взимам смески за кокошките. Там пред баща ми, там, нали, дома баща ми беше убил, аз долу гледах кокошките, долу на деня ми къщата. Една жена те търси и отивам аз там и тя отвратни кодол. Пешо, Светлана е здрава, слава на Бога, Светлана е здрава. Какво е? Откакто се занимава, когато облекла дрехите, започна подобрението. Изследванията им. Всяка седмица правят изследвания и всяка седмица се подобрява с еднакви показатели. Али там, урея, показатели. Желязо показатели, това хемоглобин, всичко през всяка седмица, следмица след седмица, аз съм някакъв седмица. Светлана е здрава. Светлана излиза от болницата, оздравява, завършва средно образование, записва се икономическия, влиза в икономическия, завършва икономическия. И вече е към 29-30 години и изведнъж Светлана се разболява. Това се върши. И брат Цецо, с който ми се молили, Светлана, царува сън. Иди при Петър Велев и двамата идете в дома на Светлана. И той идва при мен и казва, какво ще правим там, нали е здрав? И викам, нищо не знам. Отиваме ние, сядаме в кухнята, до сега се е запечатало, нали, те слагат нещо там да ни почерпат и брат се обръща към бащата. Викторе, има ли Бог? Има! И Бог е верен. Светлана, здрава ли? Здрава. Станке, има ли Бог? Има. Бог е верен. Запрана, има ли Бог? Има! И Бог е верен. Той нищо не знае. За този разговор в Александър Мирчава. Ако сте дали някакво обещание пред Бога, изпълнете го. Изпълнете го, да не би да сте го забравили. Тогава аз се сещам какво обеща баба. Ще отиде и ще каже на професорите, докторе, вие се погрижите за внучето, но да знаете, че Бог ви цели. Да знаете, че този случай да изцерен човек от глупост в България не са го изцерели докторите, а Бог ви цели. И аз се сещам тога, че професор, този пък професор Аструк, който е еврей по-народно, той е образувал в тази Александровата болница, при изписването на Светлана е събрал хората и е дал банкет да се почерпат и е казал на студенти, на болни. Изписваме болен от лупост и царен. И аз си казвам, взимай утре една кутия бомбони и един букет и отивай при професора Струк, той е брей, да му кажеш, професоре, не си ти изцерил Светлана. Исус Христос я изцери. И ти, за да оздравее детето си, аз се е разболял от бъбречна недостатъчност. Отиди някъде по море, какво прави, настинала, за да я изцери Господ втори път. Обаче тя не отива. Минава време, аз се питам, отиди ли отива? Обаче през това време, нали ми казва един ден, вика, дадоха ни вика пари, нали като активни бойци там, не знам какви, си купихме нова кола. Абе, жена остави новата кола. Иди кажи на това еврей, че си изцелил внучка. Викали я във партията и казали, какъв е това шум около твоята внучка? Какъв шум дигате вие? Тя им казала,
в личния ви живот аз не ви съм вест. Плащам ми си членски взнос. Това партия. Какво ви интересува фонда? Вие не може да ми се вече на личния живот. Какво ще говоря и какъв шум ще вдим? Иди, бе, жена. Иди, иди, кажи на този човек. И момичето се вмушава. Добре си дисперната работа. И ние се молим, и тогава бехме в Угрешатска църква. И стават двама души. Една сестра, вика, нито познава момичето, нито вас ви знам. Сега е за мен. Между вас и аз не я познавам. Брат Петър казва ми се. Бабата и майката да се откажат от партията. И тогава ще изцерят Светлана. Янко става, казва, брат Петър, от Бога ли е, не знам. Казва ми, дома на Светлана се развява червен байрак. Този байрак да бъде изхвърлен и тогава ще изцерят Светлана. И аз се дигам там, от църквата, отивам там. И към идвам от църквата, има две откровения. Кажи откровение. Майката и бабата трябва да напуснат партия. А на мене пък Господ ми открива, ако не изцера Светлана, т.е. ако изцера Светлана, светът тя тегли с голяма сила. И тя ще отиде света и ще погиби. И аз си го казвам на Светлана, нали, преди тая молитва, и тя казва, сърнува Исус Христос да влиза през прозореца при мен и ми казва, Светлана, много те обича, но светът те тегли с много голяма сила. А тя е внучка на командир на партизански отряд. Може да прави, какво ще стане с бъдеще. И аз се питам, наистина ли те влече светът с много сила на вече? Искам да се стане, примерно, секретарка на БСП. И казвам аз тия думи, те си замислиха, мислиха, мислиха, мислиха и накрая. Бабата казва, не можем ли да напуснем тая партия. Нашия живот, нашата младост е преминала с тая партия. Не можем ли да я напуснем. А детето? Викам, а детето? Какво ще стане с това? Вярвате ли вие, че ти откровения? Тук се обръщам към вас и към пастири, и към които не вярват на тия откровения. Вярвате ли, че тия откровения са от Бога? Вярваме. Не знаем. Не можем да се откажем. И аз си тръгвам. И Светлана казва на майката. Вика се ми на мене Чичо Пешо. Майко, моля ти се, веднага настигни Чичо Пешо и му кажи, че се откажеш тази партия. Защото в момента, когато вие казахте, не можем да се откажем, усещам, че силите ме напускат и аз ще умра. Чуваш ли какво ти казвам? Обаче тя не дойде да ми каже, че се отказва. След няколко дни ни поканиха на погребение. Погребаха я в Боянските гробища и когато гробът отворен, тялото на Светлана е с гроба, тя вдигна ръце нагоре. Господи, за какво ми е вече този живот? Какво е станало? Новите изуми. Не може Господ. Като каже нещо, ако има откровение от Бога, ако има откровение и не го изпълниш, няма да стане. Няма да стане. Добре. Разбрали ли, брат Василий, какво трябва да прави? Господ каже ли ти нещо направи? Да. Каже ли ти беги от тази змия? Аз избегвам да се сбирам ни с приятели. Това е некъв дух. Да не е духа на алкохола, духа на еди коси, некъв мята е некъв дух. За старински дух. Дух, да. Ще се молим ли вече?
Да. Вече трябва да се молим, че закъснахме. Сега, има едно съобщение. Има ли тук човек, който има едно съобщение от един пастир от Бургас, Митко Димитров, че между нас ще дойде някой човек, който има нужда от помощ. Има ли такъв човек? Да се молим за Красимира. Да провежда редовно стъпките на освобождаване чрез вяра в Исус Христос от алкохола, от цигарите, за да може в Германия. Къде е баща и майки? Тук ли? Красимир. А виж какво? Да се молим да замина. Ние ще се молиме, обаче искам да ви кажа. Питанка от Юстенил ходи в разни такива центрове и нищо не стана. Лекуваха по болниците, нищо не стана. А изцеряваха я с иглообождания, объркаха и говора, не може да говори. Дойде тук, седна при нас, помолихме се, сега е жива и здрава. Красимира да дойде, да седне, да извика, отричам се от алкохола, да се молиме, ние се молим, па ще се молиме. Но друго е тя да поиска и да каже, отричам се от духа на алкохола, за този център не може да гони духове. Това е дух, разберете ме. Спирт, знаете ли какво означава? Спирит, на английски е спират дух. Спирт, спирит, дух, демон на алкохол. Същото и цигарите. Ето моята племеница вика, не може, това е една трева, една шума да ме държи, мене робиня. Робиня, една шума ме държи като роб. Един, нали там, един спирт ме държи като роб, а то е дух. И този дух я държи. Тя трябва да каже, отричам се от духа на алкохола, отричам се и ние да се молим. Ние се молиме за Красимира и ще продължаваме. Но аз ти казвам, ето тя ходи на разни, тук в Суходол имаше такъв център, нищо. Отива мой братовчет, ходи там, оправи се един месец, после пак почва. Не става, това е дух, това е демон. Така. Това е такъв християнски център. Той е християнски? Да, християнски. Еми дай Боже, нали ходят и пак тия наркоманите в Испания, при такъв център, в Германия ли това? Сестра Тихова, за здраве сила да може да идва на църква. Има допълнително. За дъщеря й. Има, какво е това? Черво почета. За молитва. За майване има. А има за майване. Сестра Тихова се казва. Добре. Ще се молиме да я освободи Господ от замайване. Сестра Йоанна. Има проблем с синузит. И още една Йоанна има. Другата да се молиме за бизнеса и защото има проблема с бизнеса. Вие знаете, тя се занимава износ на коприва. И сега тия, които берат копривата, които берат тия липата, вместо цветя от липа, цели шумки, цели клони в това и хората ги връщате там. Но такива сме, какво да правим? Господа ѝ помогне да се справи с бизнеса и да я цери. И да благослови и цери сина ѝ. За брат Станко от Дупница, пастир в Дупница, да го пази Господ от лъжа учители, които идват от изток и от запад. За Изабела, за Ицерение, за Евгения, болки в стомахната област. За Иванка, за спасение и за брат Ради от Гърция, за здраве и Ицерение. Майки има болки в коремната област също. Да се молиме за Димитър Ярчев за здраве и за вероучение. Нека се молим за
покаяние на вяра за Валентина, за изцерение, ваша сестра. Брати и сестри, да се помолиме на Бога за да изцери палеца на дясната ръка на младо момиче Естир, студентка в музикалната академия, сигуларка, може на палеца, но има да може да свири. Палеца е притиснат от затваряне на врата. Сестра Верка, да се молим и за това момиченце. Тя е ревност на години при баба и беше болна. Бог и цари баба и. Брата и сестри, да подновим молитвите за учителя Тончо, трудно съчетава извън класните ангажименти и ангажиментите си в църквата. Не само той, но и колегите му смятат, че директорката пречи, превишава правата си. Бог да промисли най-доброто и за него, и за директорката, и за колегите му, сестра в Господа. Може би той се обеща. Е убеден, че тя си превишава правата, но ако тя е антихристка, тя ще му пречи да ходи и да слави Бога. Това е нещо нормално, да не се очудва. Но той трябва да се освободи от желанието, от амбицията да става директор. Това аз го познавам, знам го Тончо. Той има желание да стане директор на училище. Ами не иска, обаче това растение в кариера, той трябва да се избере. Или да става християнин. Християнина е трудна работа да бъдеш християнин в училище. Вие толкова време говорим, че това Министерство на просветата, той знае какви са. Антихристи. Какво искаш от антихристи? Нали? Така че ние се молим Господ да го защити. Па може и да, директорка Господ да й намери по-богата работа. Нека да я направи министърка. Здравей, брат. Да, без министър. За баща ми и вие, дали можем за зрението да се молим? За зрението на баща му? И за мен. Илия, добре. И за тебе. Кой дигаше ръце още? Къде отиде тук? За Теодор, че пак отецката се разболява. Много често се разболява това момче. И трябва да го направи спортист, нещо да тренира, някакъв спорт. Кажи се. Да се помолим за мен на левия крак, съм го наветнала. Болите при навежда. Да се молиме за това откровение, да се събудиме, църквите спът, църквата спи. Кажи... Аз искам да благодаря на Бога, че имам подобрение в костите и в мускулите. Слава на Бога, кости и мускулите. Благодаря. Не е съвсем добре, но благодаря. Но е добре. Слава на Бога. Продължавам. Бог ти казвай, бе. Доде тук, па се върна. Аз искам да също да благодаря, може би не благодарих, когато трябваше, имах подобрение и за бъбреци, и за сън. И сега отново... За работа. И отново, не аз си ходя на работа, ходиш на работа. Гледам една жена. Добре. За нея също да се помолиме, Иванка се казва, която е възрастна и ходя на половин ден, до 4 часа я гледам. Тя е възпитана да вярва от майка си, но после е била на комунистическа работа. Комунистическа длъжност там по време на социализма. Еми не става тия, комунистическите и евангелските се разминават. Комунистическите крадат от Евангелието и си ги приписват на тях. А то не става. Тя падна, паднала е и си, нещо си беше натъртила, сега лежи. И се моли да извика, кажи и така, извикай към Исус, Исус е помилвай ме. Това е. Дали човек е комунист, дали е фашист, дали е империалист, за Бога няма такова големо значение.
Да. Обаче има значение да ще повярват, че той е син Божий, че е умрял за нея. Обаче ако изповядва тия учения комунистически, какво правят тия учения? Ми искат да унищожат църквата. Нема тук Боремира, тук ли? Да. Ето, тя познава другаря полковник Владимиро. Бил е на 6 години, когато са го приели в Суворовско училище, той ми е говорил. Те познават жена му ли? Не знам, там се познават. От 6 годишна възраст са започнали да ме убеждават, че най-големия враг на партията е църквата и християнство. От 6 годишна възраст. А неговият дядо е евангелски, бил евангелски християнин. И когато Стоян Владимиров се е родил, дядото е благодарил на Бога. Господи, благодаря ти, че ми подаряваш това момче. Направи го християнин, а той антихрист. Не може тия две идеологии не могат да се помират. Дали в Централния комитет на партията има окръжно, номер 334, окръжно на Централния комитет на партията. Християнството е най-големият идеологически противник на марксизма-ленинизма. На марксизма-ленинизма най-големият враг е християнството. Има окръжно записано в Централния комитет на партията. Аз не съм никога бил враг на Централния комитет и на партията, но те си мислят, щом си християнин, не може. Аз познавам, имам роднини, Вуйчо, братовчеди, членове на партията, аз съм се молил за тях. И ние ви казваме, не може тия две идеологии, не могат, те не могат да си понасят. Трябва да се откаже и да каже, или вярваш в Исус, или вярваш в Ленин. Не може и в дома. И става. Тя казва, че плаче по цяла нощ. Плаче по цяла нощ? Да. Плаче и казва сега как така е. Лежи да си я прибере Господ по-бързо. Молила се Господ да я прибирал. Еми, нема да стане, ще я прибере. Е, сега го рикме преди малко. Не се молете с такива молитва. Прибери си го, прибери си го. Ще я прибере, защото той използва, значи търси. Слуша волята на човека. Добре, да се молим. Не само да благодаря. Кажи, брат. Да благодаря на Бога преди. Да. Искам да кажа и сестра Веска, че казва, че била е с много големи проблеми и ти се обаждала и на тебе, и на други пастири. Ама тя сега се обади, ама не може, тя иска. Тя казва, че е освободена, че се моли много, пости, и се моли на езици и е освободен и благодари за това нещо. Веска за Бултюрин, която е сляпа, за нея става. Ти за друга Веска говориш. Да. Аз сега ще за тази Веска. Че е освободена и ти благодари и слави Бога. Е, добре, да. Слава на Бога. Да. Слава на Бога, че е освободен. Кажи, Юлиан. Само благодаря на Бога, че преди Лукавия така беше объркал нещо. Като дойдех тук пред църквата, аз дойдех по-рано малко и нямаше още никой и се помолих и... Всичко е чест. Да. И слава на Бога. Слава на Бога. Молиме се. Господи, ти чу всички проблеми и нужди, ние знаем, че си везде същ. Все могаш и знаеш всичко. Преди тия бележки, които аз ги прочетах тук да бъдат написани, ти ги знаеш, Господи. И затова те молиме, приеми ги като писмени молби, представени пред Твоя небесен престол. Молиме те всяка нужда, описана в тия бележки, да бъде представена като писмена молба, да бъде разгледана и ти издай Твоята заповед от небесата, какво да се случи с тия хора. Ние знаем, че ти си много милостив, на много жалости и че ти желаеш доброто на тия човеци. Затова те молиме да ги цариш и да ги помилваш. Молиме те за малкият Теодор да го цариш и да го закалиш, да не боледува толкова често. Молиме те, Господи, за тази жена, която Бойка предлага
която се намира в тежко състояние, но не може да се освободи от комунистическите идеи и ние знаем защо не може, защото в тези идеи е духа на Антихриста. И затова ние те молиме тази жена да бъде освободена от духа на Антихриста, за да се обърне с цялата си душа, с всичкия си разум към живия Бог и ти си мощен и силен да й цариш, понеже вярвам на това откровение, което преди няколко години чух, че от небето искам да спасявам, да и царявам и комунисти. Ето тя е бивша комунистка и ние те молиме да я и цариш, да я спасиш и да я помилваш. Слава да бъде на името ти. Молиме те да укрепи здравето на брат Юлиан. Съвършен мир, съвършено здраве, да го бронираш срещу неговите роднини. Молиме те за Илия, бащата на брат Веско, да го изцериш, да изцериш очите му, да го утвърдиш във вярата, също и майка му благослови. Молиме те за брат Йордан, развържи го, освободи го, изцери го. Молиме те за съвършено изцерение на сестра Майя, изцери тялото, изцери я съвършено. Господи, помилвай я, слава да бъде на името ти. Молиме те, Господи, за сестра Пенка, и цари от този диабет, дух на диабет, да напуснеш тялото на сестра Пенка, отиви там, където Бог ти определил място. Благослови сестра Полина, брат Димитър, молиме те, Господи, за брат Тодор Патриков, молиме те, Господи, за снахата на нашия брат, която е за първи път между нас, помилвай я, благослови я, утечи я, пази я, нея и нейния син, Господи, благославяй ги всякакви духовни и материални благословения. Милост, Господи, за Владимир, съвършено здраве на него и на баща му Кирил, и на брат му Кирил, и на майка му, Господи, благослови целият този дом и род. Молиме те за съвършено здраве на Боримира, на синовете и на майка й. Мир дай, Господи, помогни на сестра Ценка и Янко да се помират като братя, да живеят като брат и сестра и да си помагат. Моля те, помогни им на двамата. Господи, молиме те за брат Ясен, употребявай го на Божията нива, милост, Господи. За брат Антонио, моля те, за Елия и церището видната жлеза, освободи я. Господи, помилвай Бойка, малката Бойка. Молиме те за този човечец, който е дошъл за първ път между нас. Как се казваш? Диан. А? Диан. Диан? Да. Диан. Дух на Паркинсон. В името на Отца, Сина и Светия Дух ти заповядвам да напуснеш този човек Диан. Освободи главата му, освободи тялото му, освободи духа му, освободи душата му. В името на Отца, Сина и Светия Дух ти заповядвам болестни душе, дух на Паркинсон, напусти тялото му. Господи на силите, Исусе Христе, този човек е дошъл да търси помощ от Тебе. И ние те молим да го защитиш и да го възстановиш. Амин. Да го изцериш съвършено. Амин. Да регенерираш и възстановиш всички мозъчни и нервни клетки. Амин. И цялата система. Амин. Нервната заработи нормално. Амин. Двигателната система заработи нормално. Амин. Господи, възкреси! Възкреси този човек да бъде здрав и да бъде твой свидетел в името на Исус. Молиме те, прости греховете му. Ако има наследствена обремененост от отци и правоци до десета рода, покрий всичко с твоята кръв, пораси го с твоята кръв, прости греховете му, очисти го от всяка неправда. Господи, помилвай го, спаси го! Паси душата му и цари тялото му, слава да бъде на името ти. Молиме те сега, мини от глава на глава, от сърце на сърце, души святи, в името на Господ Исус Христос те молиме. Животворящи душе,
От името на главите ни до пръстите на ръцете и краката ни, Твоята сила да мине през нас, Твоя дух да ни обнови. Алилуя! Изпълвай ни със силата си и царявай ни от всяка болец и от всяка немощ. Слава да бъде нивите! Благодариме ти, Господи, на силите и сега. Искаме всички заедно да ти се помолиме. С молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче святи и праведни, да се молим и като се молим да казваме Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се облади от Духа Света и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край и в Духа Светия Господа животворящия, който от Отца изхожда, когато се помолаваме и пославяме на равност от Цари Сина и който е говорил чрез пророците в една свята, Вселенска и Апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакаме възкресението на мъртвите и живот в бъдеще век. Амин. Така, Красимира, дойде ли? Да. Ами, ако обичаш, села Пан, трябва да прави. Заповядай, не се бой. Не сме изяли никой. Аз съм израствал в кръчма и съм се напивал. Когато бех на 10 години, ама точно това трябва да се освободи. Ето казвам се освободи. Повярваш на Господа? Казвам ти, да чуят и други. Бех на 10 години. Напих се с още едно приятелце. Влезнахме в кръчмата на Вуйчо ми и вземахме ментовка, нещо сладко. Напихме се и отидохме за риба. И като потънахме там и като се забре моя приятел под един подбол, аз го дърпам навънка с кратка, щеше да се удари. Така че, нема тук хора, които да са светци. Това не бой се, скажи сега. Отричам се от духа на алкохола. Мразя алкохола. Мразя духа на алкохола. Не искам неговото робство. Искам да бъда свободна. Искам да бъда свободна. Господи Исусе, Господи Исусе, ти ме освободи. Ти ме освободи. И аз ще бъда свободна. И аз ще бъда свободна. Амин.
Алилуя! Ела души святи, ето тази душа иска да бъде освободена. Молиме те в името на Господ Исус Христос. Молиме те, души святи, да смъмреш този демон на алкохола, да го свържеш и да го измъкнеш и да го пропадеш от духа, душата и тялото на Красимира. Амин. Сега като се съединяваме с Божия дух, в името на нашия Небесен Отец, в името на нашия Господ и Спасител Исус Христос, амин, заповядваме ти дух на алкохол, да напуснеш ума, сърцето и волята, да напуснеш духа, душата и тялото на Красимира. Сега в този момент да напуснеш живота ги, да се махаш от паметта ги. В името на Отца, Сина и Святия Дух напускай, отивай там, където Бог те определил място и не се връща и не обрежда и друга душа. В раните на Господ Исус Христос тя е изцерена. В кръвта на Господ Исус Христос е умита и очистена от всеки грах, неправда и беззаконие, което е извършил от малко детенце до днес. В кръвта на Исус е освободена от всяка наследствена обремененост от 10 поколения назад. В името на Исус тя е свободна и царена. Исус е Сине Давидов, благослови я, помилвай я и запечатай я със Святия Божий Дух. Слава да бъде името. Да се разпръснат всички нечестиви болести, зли и нечисти духове от живота й. Дух на алкохол. В името на Исус те връзвам и ти заповядам. Напусни тялото, напусни душата, напусни духа, отивай там, където Бог ти е приел място, в името ми тук. Амин. Значи един елен, качен глава на мъжки елен, кога качена като трофей на тена. И второто, от един чучур тече чиста вода. Не знам какво е, но аз усетих помазани и присъствие и ти трябваше да посетиш, че нещо ти олекне. Олекне ли? Олекне. Какво значи това? Че трябва за да ти стане напълно леко, отново да дойдеш. Ще дойдеш ли пак? И трябва да искрено да го поискаш. Нема, не се притеснява от нас, бе, ние сме грешни. Искрено трябва да го поискаш. Много хора си въобразават, че вие сме някакви свести тук, а някакви и ме не приятел да дойдат тук. Аз усетих помазание. Това означава, че просто беше тук при теб. Сега се Бог дойде до теб. И вярвай, че този Бог да приеме. Идването на Господ. Вярва, да, трябва да. Вярва да го приеме. Има някакво откровение. Едно шише бяло, така лежеше шише. Какво бяло? Бяло шише, обаче така лежеше, нали, с по-тясна шийка и тук изведнъж една черна тапа излезе. Тапата беше черна и излезе и почна да излезе нещо от шишето и в следващия момент видях като някаква физиономия, пак такава бяла, но като тюрно на духа и от тапа ми излезеше това, като излезеше тъщността някакво. Отпушила си шишето, дявола вече се е измъщвато за спасението. Да, и аз имам за това. Видях какъв белокос, в някакъв човек, това е дух може би, белокос и брадат, с бяла коса и бяла брада ли имаше? Дух ли е, не знам. Човек видя с бела брада и бела коса. Не знам брада, ама коса. Някой свят човек. Значи като почна да се молиш, смисъл, нали, виждаме едно, няколко патици, брат Петре, ма черни, летът. Ти продължи да се молиш, почна да гониш и виждам, че има, патиците, нали, отлетеха, виждам, че има и други птици, приличат на орел, пак черни, ама черни. И в човката, нали, тя му е крива, човката, виждам, че нещо носи и то е черно. Това е също като нещо малко носеше в човката и то е черно. И после една птица, малка, по-малка, отворила си човката е така и не може да я затвори.
и ходи и така с отворена човка, ходи и не може да си затвори устата. Не, не може да затвори човка. Подлетяли са тия птици, явно, тия патици, тия птици, вручават и нещо демонично, което може да идва не само от развивана, но от родители, прародители, но да се помолиме, че е възможно на нея нещо да и права. Нещо да се опитват хората, нали, да искат. Някои врачки, гледачки, гледачки, да я докарат от това. Господи, молим ти за красивира, сега да я опадиш от врачки, от гадатели, от кочи, ако тя е ходила при такива човеци и се е натоварила. Молим ти и сега, ако има човеци, които да кълнат или да баят нещо, всичките им тела да бъдат сринати и унищожени. Всичките клетви на магиотниците да бъдат разрушени, унищожени и върнати върху тях или върху телата им, за да се спасят душите. Освободи Красимира от всяка клетва, заклинание, магиотничество и от всякакво друго действие на сатанисти, антихристи и други слуги на Сатана. Пълна победа и пълно изцеление. Молиме се за тия орли, това са духове, които ще искат да я увредат. Да напуснат духа, душата и тяло. И да отидат там, където Бог е определил място за тях. Амин. Няма мир за нечистивите. Да, нещо друго. Имаше едно око, вежди и клепаш и така, затворено и край опити да се отвори. Ами не мога да не знам кой е това око. Да се опита да отвори, да се отвори. Брат Петре, дай да ти кажа, аз пък мога да има нещо общо. Значи виждам го разпятието на Исус Христос и където е, нали, тоя главния стълб, отгоре огън. Исус Христос е разпънат, а отгоре огън. Гори огън над главата. Да, над главата му гори огън. И ми идва така, да не нещо, да не е говорила против Исус Христос. Или разпятието, нещо. Или нещо такова. Не си. Защото има учители, които ще ти кажат, махай това кръстче. Да не си изпълнила кръстче или икона. Не си изпълни от дома, от своя дом. Не си. Добре. А може да отдушава да внимаваш, да ми го направи. Да ми го направи, да. Не, особено между сестрите има такива учителки, които не знаят къде пътуват. Ще дойдат и ще кажат, изфърли иконите, изфърли кърчето. И по този начин ще си навлечат кажи. На мене ми казват да изхвърлям иконите, да изхвърли иконите от къщи, най-редовно. Често. Да. И тази сестра Веска ми казва, изхвърли ги, дай ги в някоя православна църква, защото Бог не благоволява в тия изображения. Сигурно ли е тази сестра? Брат Петре. Една сестра, която идва в къщи, даже да я преспива, също ми каза, аз наскоро си купих на Исус Христос тръняния венец, червено облечен, червена мантия и тръняния венец. Тази да я махнеш, тази да я махнеш. Ма как ще я махнеш? Ти добре ли си? И една сега наскоро, преди един месец, започва, както и тя дошла в една стая, спиме, и аз се събуждам и започвам да говоря на езика, ма не мога да спра. И тя както ми... И тя се събуди, и тя стана, облече се бързо и излезе. Да. И казва, казва, усещам, че не съм нежелана тук. Казвам ви от опит, извинявайте, че ви задържам. Много е важно. Ето тук срещу това големия сервис има една сестра Галя от 50-та църква. Слатина. А? Слатина. Да, не, Слатина точно срещу това е там на... до лега, тази легация. Румънска. Румънска. Блока е отсреща.
Тая жена дълго време е ходила в Божия църква. И там са я научили, пастирите, да вземе всички икони, да ги хвърли в кофата за Бога. И от тогава няма мир. Сестра Цеска я знае. Гаре, нали знаеш? Моли ми се, не мога отпусти. Викам, добре, ако това бяха портрети на баща ти и майка, ти що ли каза на тия пастири? Вие имате ли портрети на баща си и майка? Имам, ами изпърлете ги и аз ще изпърля тогава. Портрета на Исус и на майка. Да. Ама не може, разберете го. Отиваме в друг дом. Тръжка се, мачка ти, дяволите я казват, една сестра. Тя се е престарала, вземала ги и пърлили във външната туалетна. Няма изцерение, от 50 години се молим, няма и да бъдат изцерени. Не дейте си игра с огън. Обиколили са, нема що да го криеме. Нали? Братя от Божия църк. Един пели, селата, едно по едно, изхвърлен. И ние ходили с брат Тома, този Томи Карахове, и просто болни по домове. Натръшкали са болни, какво направите? Дойдоха от Божия църква и казах, кой е това? Изгори, всичко това вън по клуб. Изхвърлят ги и са натръшкали болни. Разберите, разберете, това е подигравка. Запомнете го това, Исус казва, не Петър Вел. Всичко в Божия храм се освещава от Оня, който го, обитава. Това е Божия храм. Е това всичко тук е осветено. И когато го изхвърлите, вие изхвърляте осветени неща. Всичко в Божия храм се освещава. Тук казвам и на тия, които обикалят тук да простат и лъжат. Крадете средства от църква. А краде, ако открадете нещо от църквата, попадате под проклятие. Има си там такива вселенски събори, които са го изговорили. Затова не ги слушайте и учителите. Това са главни учители, които се правят на много святи. На много святи, защото си изпълнили образа на Исус Христос от къща. Брат Петре, кажи. Значи докато ти говориш, ми идва следното нещо. Може и по-човешки да е, но трябва да го кажа. Значи, нека Красимира, извинявай, не те познавам, но да. Директно по име, да. Красимира да внимава, евентуално, ако, нали, смисъл, в някакво такова състояние, много лесно човек може да похули, да каже някоя дума, нещо, което после, нали, смисъл, разбираш ме да, за какво говоря. За такова нещо. Не, смисъл, такова може нещо. Това да е предупреждение, евентуално, нали, просто за Бог никога нищо. Това е много важно, повярвай, защото аз от опит знам, че хора, които са похули и святия си дух, са били в такова състояние. Финали са няколко чашки и лукавия пристига и тоя насреща приятела почва да се присмива, да се подиграва и човека става съучастник с него. Човек от Божия църква, кръстен със Святия Дух, новороден, започва да посещава такива компании, където си пият в банки и се разболява от рак. И ми викат да се молим. И Святия Дух ми казва, няма да бъде изцерен. Пияно състояние, похули Святия Дух. И казвам на Филип Цачев, ама да отидем, защото народа се е събрал там в банки. Добре, ще отидем. Отиваме и го питам. Здравко, обичай да пиеш, много. Обичай да хулиш, много. Цачев, какво да правим? Абе, моля ти се, дай да се помолим. И ние се молим, не знам, така ми се дай в устата. Господи, сила дай. И като го грабна неква сили, го хвърли в ъгъла на стаята. И там хората, слава на Бога, Бог го изцери. И много хора си мислят, че тия дето падат са изцерени. Бог го изцери. След два дена здравши си отиде. В пияно състояние похули Святия Дух. И затова внимавайте, нали, радваме се, оная вечер предлагате ни да си чукнеме, добре, една чашка вино, нема да загине, нали, но не за свещеници и за царе и за управница да пият алкохол. А ти си избрана да бъдеш царица. Запомни какво ти казвам. Бог те е избрал да бъдеш царица, да царуваш небесното царство. Има и нещо друго. Да, кажи друго.
Благодариме на Бога. Да знае, че Господ те обича. Ако не те обича, нищо няма да даде. Няма да даде никакво видение. Отделе, брат Петре, тука се носеше едно уха. Какво? Ухание. Се носеше отделе, ето тука. Бог е тука. Ухание се носеше. Да, благоухание. Благоухание. Да, да. Бог е тука. Да. За човека. За едно като рентгенова снимка, да. В предната част, значи, все едно е той. В предната част нещо много светло, като, както на костите е изображението. Нали? Много светло, така в като бяло почти. Да. А в другата част, в тъмно, в тъмно гръбначен стълб и околното пространство. Няма, сякаш няма други кости. А това отпред, много, много пред, беше така вертикално. А другото беше много силно извито така. Подобно на момента. Али, има но тъм, тъмно, утъмнено такова. Да, за мен е Паркинсона също е демон. Аз съм свидетел на трима души изцерени от Паркинсон. И тримата се покаяха, повядаха се Господи и изцери съвършено здрави. На първия човек е Здравка Петрова, описал съм я в книгата и доктор Кръстева ми извика от тех, ето какво надолу живее. И ми каза, при това заболяване има мъртви мозъци и нервни клетки. Как възкръснаха, как регенерираха? Викам, не знам, аз не разбирам от регенерация на клетки. Обаче, Здравка е здрава. И я знаеш, нали? Ти беше казала, че живе още 3 дни. А тя сега е здрава. Еми здрава е, това си очудвам. Ние не знаем как става. Но Господ го прави. Защо? Защото Той е творец. Той твори и сега. В този момент твори. Той твори нещо. А може да твори, да направи от тия камъни, казва, нали, Йоан Кръстител, може да направи чада Авраам. Може да направи от дърветата, човеци, и да им дъхне и те да живеят. Това е Бог. Така че и за този човек тия клетки и този гръбнак, всичко това може да го регенерира и да го възстанови. Амин. И да го даде здраве. Нали? Трима души познавам, които са били изцерени, беха изцерени от Паркинсон. Единият е летец, другата е първа братовчетка на баща ми, Невена. И тя беше болна. Бог е и цари. За една молитва. Да, за него. Да. Говореше, автомобилни чистачки виждам, опитват се нещо да чистят, ама не са вред. Ту бяха дигнати, ту една на една страна. Трябва да чистят, ама не са. Трябва да продължиме молитвите за този човек, ако може пак да идва, да продължаваме и ето Господ е започнал да чисти. И ще го очи. За баща му, Православната църква има иконостас с една врата по средата. Да. Е това за момент го вижда вратата и отсред не вижда точно икони, но иконостаса с вратата вижда. Пред вратата на олтар. Хора, да, хора не виждам. Той може да каже, да допълни за какво става после. Е, ви. Той си ходи на Православна църква, аз си говоря на Свети Георги храм. Ама там живеете близо? Не, там не сме близо, ама той Свети Георги там ходи. Там ходи на служби, на всичко и при отец Иван там. Еми нищо, няма значение. Да, но икономността се какво може да значи? Еми това значи, че почита, почита тия, които са на, които са на иконостас. Значи застанал там и ги почита. Той стои пред Отец Син и Святия Дух. Не се притеснявай. Той се моли. Да, не дейте да правите роднини, ти са такива, които сте вие. Единия може, единия да е католик, другия да е протестант, другия да е православен. Важното е насочвайте и към Отец Син и Святия Дух. Това е нашето Божество. Три единен Бог. Защото говорихме, има различни лъжливи религии. Ще дойдат от ти. Казвай, брат. Молитвата започва с една жена. Ту е комунистка, ту е християнка. Не забравяй името й. Ето там, да. Виждаме такова нещо. Като розетка, тук е един светло-сив камък. Ма не мога разбера
част от огърлица ли беше, кога това виждам за нея. Светло син тук, а това е черно. Да намери бисера. Тя, ако е търсила бисера, бисера е небесното царство. Това е важно за човешкия живот. Може цял живот да е служила на партията, ако поиска да потърси и вечния живот, ще го намери. Господ е готов да иде, той е бисер. Другото, не може нищо да направи човек. Не можем сами от себе си. Но ако не приеме Исус за свой личен спасител, не може да стане. Може да е много добра като характер, но много добра не може да влезе в небесното царство без спасител. Тя казва, че го приема. Еми, щом го приема, добре. Добре, щом го приема. Последно, което имах, което се можеше за една, ще изцели това, изцели това. Да, да. За момент видях, брат Петър, един стадион, като Васил Левски такъв, ама открит и попейките, ама далече от вилът, отгоре го виждам, така попейките ли получи, не виждам хора и на игрището не беше хора. Стадион. Еми, трябва да се молиме за тия хора. Има нужда от изцеление, а ние трябва да отидем да благовестваме. Това си, да кажем на хората. Жив, Патро. Само за мен да слушам. Ако помазваш, иска да ме помага за тия гнили корени да се махнат от мен. Ама, ти изчака. Да. Айде, извинай, ще седна малко. Седи, седи. Детка, къде, ама, не пак да те отдор. Малкият те отдор. Виждам, че вдига малка штанга. Малка. Давайте ма една штанга да дига там. Бор. За Полина и за Димитър виждам цъсна от цвете. Стикламен цвят и средата е жълто. Е, Бог ще ги благослови. Брат и сестра да се помират. Виждам две стиснати ръце. Слава на Бога! За Диан, който е болен от Паркинсон, виждам трактор с предни малки и задни големи колела с кабина. Стои. Не знам си. Трактор оре почвата ще се сее в неговото сърце, ще се сее. Да поникне. Когато се моли да бъдем изцерени от различни болести, ми се дава 145-ти псалом. Прочетете го по синодалното издание. Едно от 4-5. Да. За Красимира вече казах, тази еленова глава с рога, закачена на стената, не е ли някакъв идол, не знам. След това виждам чучур, от който тече чиста вода. А за тези, които може би я кълнат, магиосници и други, няма мир за нечестивите. Няма да успеят. Да. Това е. 145. Алев прочитай. Малък. Не, не голям. Аз мислях да го прочита, но... За този идол сигурно трябва да се махне от къщи нещо. Трябва от къщи нещо да се махне за този идол сигурно. Еми, тя трябва да... Този идол, не знам, тя може да си каже, ако има такъв идол. Имате ли дома нещо такова, нещо подобно? На стената някакъв? Не. Елен или... В нас трофей, има. Трофей, няма. Не, няма в нас. Няма. Не става дума в нас. В нас. Ама то може да не е материално, извинявайте. Значи да. Идола може да бъде отношение към нещо. Да, сърцето може да бъде. Към алкохола, например. Към? Към алкохола. Идола може да бъде и нещо не е такова окачено някъде в този вид. То е достатъчно образ. Към? Към идеализиране на, примерно, на нека вид алкохол. Уиски. Световно известни много хора читат, че уиските са голямо лечебно свойство. Ако човек пие уиски, живее до 90 до 100 години. Не. Ама това е една лъжа. И маса хора, които пътуват, нали, аз съм пътувал по чужбина, отива, примерно, в Германия и си купува там уиски. Отива в Египет, там си носи заклоти са, в България няма ли. От Англия пък специални, те са произведени в Англия, пък ги търкарали там в океана,
буретата и ставали пълни с не знам какви елементи, това е идол за някои хора. Това е идол. И за този Димитър от телевизията, който се молехме за освобождаване, му се явява Господ Исус Христос и му казва: Димитър, обичаш ли ми? Обичам. Ще изпълниш ли една моя заповед? Да, Господ. Бутилката в хладилника с уиски да я удариш и да я чупиш и да я хвърлиш в контейнер. Не мога, Господ. Защо не може? Защото му е станал идол. Как да не може? И той се помолил. Може ли брат Петър Велев да я чути? Може. И би важно сутра на тапа телефона и отиваме там с този покойния Христо Петров. Какво бе ли ви? Ами така и така, Бог му отъшевен. Абе аз бе, абе на мене Господ се яви бе. Бе тая нощ ми се яви Господ. И какво? Еми, ти трябва да отидеш и да чупиш бутилката. О, викам с удоволствие. Една квадратна така хубава бутилка. Раз, дама, това и я фърлихме в контейнер. Е какво? Е той не може. Защо не може? Жално е. Защото е вързан. Защото е вързан. Боже, по същия начин аз не мога книгите да махам. Е, брат Петре. Да. Сега, дали... Ще се прибавиш за твоя помощ. Да. За твоя Елен. За Елена, да. Да. На какво беше Елена символ? Да, точно това е. Абе, Елена е символ на мъж. На мъж, който изневерява на жена си. Обратното, жената изневерява на мъжа си и му слага рога. А, му слага рога, а мъжа е с Елена. Защото Библията казва, мъж, който е тръгнал към дома на прелюбодейката, е като Елен тръгнал на вистрел. Нали, къде отива Елен? Точно на вистрел. И той отива при чужда жена. Това има какво прилича. Не ли може? Нали, тръгнал на вистрел. Но има нещо друго, което може да има някаква причина. Ако единият от двамата, мъжа или жената, изневеряват на с семейни. Запомнете го това, защото си мисля, че е много древна работа. Те са го изхвърлили протестантите това от Библията, това е Исус, Син си, Ръков, но това е много важно. Отиват и оскверняват семейна постеля. И ако жената на мъжа, който е прелюбодействал, или жената, която е прелюбодействала със смърт, прокълне другия, проклятието го достига. Това го има в Исус и Сирахов. И хората си мислят, че това са древни работи. И когато един човек, Панчо, изневерява на жена си с друга някоя мадама, и жена му научи и отиде и прокълне другата жена, проклятието го плаща. И кой може да го спаси такъв човек? Покаяние и само Господ, само Исус. Само Исус. Брат Пешо, сега искам да попитам. Моя съпруг вчера е купил капчета по телевизията, които са били рекламирани, аз съм ви чувал. Чакай, ела по-малко. Има алкохол. Ела тук. По-малко говори. По-малко. Вчера моят мъж е купил лекарство, капчета на Иво против алкохола. Без той да иска, той му е купил да пие, за да се оправи що. А Иво иска да ги пие? А, не, не иска, не, не го, нито му е казал, нито иска. И сега той вика, следете го, да му давате по едно капче всеки ден. Така, а той, е, така обаче. Телевизията били съобщили. Тези капчета се освобождавали от алкохол. Аз не знам тия капчета от преди 100 години. Няма преди 50. Нямат много голем ефект. Ти кажа какво става с тия капчета, хората, които са ги взимали, моя любов.
Когато взима от тия хапче и започне да пие алкохол, остава толкова лошо, че той може и да припадне. И след това тича на лекаря. Лекаря не знае. И лекаря му дава други лекарства. И може да стане още по-лошо. Разбрали ли какво? Задушават се. Задушават се. Започват да пият алкохол. Тия, които пият такива, започва да ги души и те припадат. Задуши ги, задушават ги. Неква реакция става тия хапчета и алкохол. Алкохол и хапчета правят неква реакция, че те закъсват. Затова не ви ги препоръчвам. Какво да ги правят тия хапчета? Вие сте вярващи хора, бе. Как ще гони духа с хапче? Как ще го гониш на духа? Да, бе, духнал. Ние говорим, че това е тук. Макар че Панталей ми каза, а ти какво? Вика, това е спирт, бе. Как бе? То е спирт, ама. Спирит, английски, значи дух. Това е спирт, наистина. Той се употребява в медицината. Той се пише в Библията. Вино весели сърце човека. Нали? Дай, пише на човек, който е в утеснени или измъчен. Това е една чаша вина. За вино светло. Но който е пред премежди, дай му чаша такова, както каже в Библията. А дай му чаша рекия. Хвалдо. Който е премежди. Руснаците го знаят много добре. И на войниците на фронта, преди атака, манерки с водка и няма никой не ги спира. Не ги спира, те са много смели, обаче загиват. Затова не Библията го пише, но от друга страна същата Библия пише. Не за цари и свещеници да пият сикер и вино, защото ще изкриват пропагандването, ще изкриват и правосъдието. Стоян, съдя, какво ще направи тя? Ще изкриват правосъдието. Затова, ако ние сме царе и свещеници, не трябва да пием. А сега моли се за Иво и го докарай тук и го заседне, нали той вярва? Той по-миналата седмица, преди 3 седмици, поиска, ние си бехме сами аз, когато му говоря кротко, с търпение, не с скандали, той ме слуша и поиска да му донеса дрека, и аз му донесах дрека, там боли на Ливада. Донесах му дрека, обаче... Добре, слава на Бога, лека по лека... Ама той я облече след няколко дни, за да се изкъпе пак, че се беше изкъпал. Трябва ли да стои повече дни, примерно 3-4 дни? Нищо, ти пак ще го дигаш, ето сега ставаш. Се моля ми, Иво, Бога да го освободи. Ай, ти дрехи се носят на болни хора, които не могат да дойдат. А той човек е здрав. Той може да дойде. Чуваш ли го? Да, не чувам. А как да дойде? Боли, че колко пъти го казва. Носите дрехи на хора, които са здрави. Да. Той да си. И си дойде, вземате го. Значи той не иска да бъде освободен, ама... Ако искаш... Неговата воля има значение, тя е решаваща да дойде и да пожелае да бъде освободен. Да пожелае. Не просто някой, ми нека се моли някой за него, ама той ще... Постепенно се правят горячки, не се прави изведнъж. Аз имах сън. Ти на Господ не може как да освободиш? Не на Господ, на човека. Някакъв алкохол от твоя сос. Изхвърли. И аз казвам, Господи, в моя дом не има алкохол. Има. Сутринта се събуждам. Почнах да тършувам. Това беше много отдавна. И намирам едно шишенце, лимонадено, имаше такива лимонадени шишета, които са стелени така штрак, нали, отгоре на тапа, отворено се, ракия. Леля ми живеше при мен. Лео, коя е ракията? Комшинка съм я даде да си права компрес на крака. Сега отивам да ти купа обезболяваш спирт от теката, а тая ракия трябва да се пърли в кофта за мукус.
Господ казва да си свърли ликията от дома на Петър Велеш. Защо? Като пише Библията, че може да пиеш по 100 грама, това Чирко казва, не 100 грама, по една лъжица, или по една капачка, или една капачка виски, или една лъжица грозно. За сърцето. За сърцето. Ама вместо една лъжица гротова, пини си една лъжица помазали на Святия Дух. Ние, християните, не трябва да се учим какво казал Чирков. Чирков и той каза, че е християнин, ами той вярва, че е православен. Християнин ни клони на църква. Жена му е евангелистка, децата му... Нещо такова беше. Жена му католичка, децата евангелисти, не знам. Значи християнството е събрано в неговия дом. Но християните не може да приеме такъв съвет. Всека вечер по една лъжица алкохол. Или по една чаша всяка вечер, че не е нищо. И той ли го каза? Всяка вечер не е нищо. По една чаша, които пили, не е нищо. Кой го казва това? Някой. Нещо. Дали по една чаша или половин чаша е нещо. Как се почна? По-добре. По-добре е да го няма това в сега. Но това е всички. Аз ти казвам, аз от опит ти казвам, че хората, които взимаха такива хапчета, се задушават. Задушават се и става лошо и припадат и не се знае при това задушаване, може да случи и пак може да... Не би ги припад. Не е това начин. Патриков е прав. Дявол, хапчета не се гори. Благодарим ти, Господи. Прости ни, че ето вече 10 часа стана, но на нас ни е приятно да бъдем в общение, да си говорим за Твоите съдби. Молим ти сега да ни разпуснеш със Твоя мир, да ни пазиш по пътищата, да се прибереме живи и здрави. Молим те да благословиш сънят ни и почивката ни, да ни опазиш от лъжовни сънища, от сатанински кошмари, а Ти ни говори за вразумяване, за насърчаване, за опомняне, за събуждане, за изцерение и за спасение на душите ни. И сега, в името на нашия Господ Исус Христос, в името на нашия Небесен Отец и в името на Святия Божий Дух, Божията любов, благодата на Господ Исус Христос и общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъдат с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквите ни и църквата на Господ Исус Христос в целия свят. От сега и до века. Амин. Господи, молим те за Теодор. Изцери го съвършено, укрепи здравето му и силите му. Божието помазание да остане върху Теодор, да го пази, да му помага и да израсне здрав и силен, да надбива децата, когато се преборят, той да е силен и здрав и да не се разболява повече от никакви настинки в името на Исус. Амин. Преди време ми се даде нещо. Както беше подарен, така ще бъде изцерен. Амин. И сега ми се дава. Както беше подарен, така ще бъде изцерен.